най-близките му приятели, които намирали промяната в него за шокираща, приемали, че Амос винаги си бил имал съмненията. Например, той понякога говорил за един проблем, познат на израелските офицери, водещи войници през пустинята. Бил му се случвал и на самия него. В пустинята човешкото око има затруднение да преценява формите и разстоянията. Трудно му е да се ориентира. Това беше нещо, което наистина безпокоеше Амос. Казва приятелят му Авишай Маргалит. В армията често ти се налага да се ориентираш, а той беше много добър в това. Но дори и той се затрудняваше. Пътувайки нощем, виждаш светлина на някакво разстояние. Близо ли е или далеч? Водата изглежда като на километър и половина или по-малко. А после са нужни много часове, за да се стигне пеша до нея. Израелският войник не можел да защити страната си, ако не я познавал. Но тя била трудна за опознаване. Армията му давала карти, но те често били безполезни. Внезапна буря можела драстично да промени пустинния пейзаж. Един ден долината била тук, на следващия била някъде там. Водейки войници в пустинята, Амос бил станал чувствителен към силата на зрителните измами. Зрителната измама можела да убива. Израелските командващи през 50-те и 60-те години, които изпадали в дезориентация, и губели пътя си, губели и подчинението на войниците си, тъй като войниците разбирали, че има само една малка стъпка от изгубването до смъртта. А Амос се питал, ако хората са били толкова внимателно устроени с оглед на своята среда, защо възприятието им за тази среда е толкова поддатливо на грешка, имало и други признаци, че Амос не бил напълно удовлет ворен от светогледа на своите колеги теоретици в областта на вземането на решения. Само няколко месеца преди да говори на семинара на Дани, например, той бил мобилизиран отново като запасняк и изпратен на голандските възвишения. Точно тогава нямало сражение. Задачата му била просто да командва една част в новопридобитата територия, да гледа сирийските войници долу и да преценява подвиженията им дали плани. Рад да атакуват. Под неговото командване служил Изи сън, който ще стане професор по математика в Станфордския университет също като Амос, по време на войната за независимост през 1948 година. Кацнелсън бил момче в Ярусалим. Сцени от тази година били оставили незаличими следи в паметта му. Той си спомнял как евреи се втурвали в къщите на избягалите араби и отмъквали каквото можели. Мислех си, тези араби са хора като мен, те не са започнали войната и аз не съм я започнал, разказва той. Веднъж последвал шума в една от арабските къщи и открил момчета от яшивата едно да разбиват пияното на арабите за дърва. Кацнелсън и Амос не говорили за това. Такива събития било по-добре да бъдат забравени. Онова, за което говорили, било новото любопитство на Амос към начина по който хората преценявали вероятността за несигурни събития, примерно вероятността за атака на сирийската армия в този момент. Стояхме, гледайки към сирийците, припомня си Кацнелсън. Той говореше за вероятности и как човек приписва вероятности. Интересуваше се как през 1956 г., непосредствено преди синайската кампания, правителството беше направило едни преценки, че нямало да има война през следващите 5 години, и други, че нямало да има война поне 10 години. Онова, към което биеше Амос беше, че вероятността не е даденост. Хората не знаят как да я оценяват правилно. Ако след завръщането му в Израел, по дължината на някой голям разлом в съзнанието на Амос, се било трупало напрежение, то срещата с Дани предизвикала земетресение. Не след дълго той се натъкнал на Авишай Маргалит. Чакам аз в коридора, разказва Маргалит. И Амос идва към мен, възбуден наистина. Завлечеме в една стая и обяви, няма да повярваш какво ми се случи. Разправя ми, че бил изнесал оная е лекция, а Дани бил казал, прекрасна лекция, но не вярвам и на дума от нея нещо наистина го безпокоеше, така че настоях да продължи. Той каза, няма начин преценката да не е свързана с възприятието. Мисленето не е отделен акт, провежданите. Еврейско училище, в което се изучават традиционни религиозни текстове. Бележка на преводача нови изследвания на начина, по който работел умът на хората при правенето на безстрастни преценки, пренебрегвали онова, което се знаело за начина, по който работел умът при правенето на други неща. Случилото се самос беше сериоз, но, казва Дани, той поддържаше едно гледище за света, в което изследването на Уорд Едуарде беше смислено, а Фонзи следобед бе съзрял привлекателността на един друг светоглед, в който това изследване изглеждаше глупаво, след семинара Амос и Дани обядвали заедно няколко пъти, но после поели в различни посоки. Същото лято Амос заминал за Съединените щати, а Дани – за Англия, за да продължи своите изследвания на вниманието. Имал най-различни идеи за евентуалната полезност на новата си работа върху вниманието. В танковите сражения, например. При изследванията си сега Дани вземал хора и пускал един поток от цифри в лявото им ухо, друг в дясното и проверявал колко бързо успявали да прехвърлят вниманието си от едното ухо към другото, а също и доколко добре умът им блокирал звуците, които трябвало да игнорират. В танковото сражение, както и в престрелките в уестърните, бързината, с която някой определя целта си и действа възоснова на това решение, е въпрос на живот и смърт – ще каже Дани по-късно. Той вероятно можел да използва теста си, за да установи кои танкови командири насочвали най-добре сетивата си при висока скорост, кои сред тях най-бързо успявали да забележат значимостта на някакъв сигнал и да фокусират вниманието си върху него, преди да бъдат взривени на парчета. До есента на 1969 година. Амос и Дани се били върнали и двамата в еврейския университет. През часовете, в които и двамата били будни, обикновено може ли да бъдат намерени заедно. Дани бил човек на утрото, така че всеки, който искал да го срещне насаме, можел да го намери преди обяд. Всеки, който искал да прекара някакво време самос, можел да си го осигури късно вечер. В промеждутъка между двете можели да бъдат зърнати, да изчезват зад затворената врата на семинарната зала, която били реквизирали. Оттатък вратата понякога се чувало как си крещят един на друг, но най-често долитащият звук бил смях за каквото и да говорили, заключавали хората, то трябва да било изключително смешно. И все пак онова, за което говорили, оставило впечатлението за нещо много лично. Другите определено не били поканени на техния разговор. Ако долепиш по до вратата, можело да доловиш, че разговорът се водел и на иврит, и на английски. Постоянно ги сменяли, особено Амос винаги преминавал на иврит, когато ставал емоционален. Студентите, които преди се питали защо двете най-ярки звезди на еврейския университет поддържали дистанция помежду си, сега се питали как две толкова коренно различни личности може ли да намерят обща основа, да не говорим пък да станат сродни души. Беше много трудно да си представи човек как работеше тази химия, казва деца Кафри, студентка по психология, учила и при двамата. Дани бил дете на Холокоста, а Моз бил наперен събра жаргонна дума за роден в страната израелец. Дани бил винаги сигурен, че греши. Амос бил винаги сигурен, че е прав. Амос бил душата на всяко парти. Дани не ходел по партита. Амос бил свободен и непринуден. Дори когато правил опити за непринуденост, Дани изглеждал като слязал от някакво официално място. Само с човек винаги продължавал оттам, докъдето бил стигнал, все едно колко отдавна не го бил виждал с Дани винаги имал чувството, че започва от начало, дори и да го бил срещал предния ден. Амос бил музикален инвалид, но въпреки това пеел еврейски народни песни с голям ентусиазъм. Дани бил от типа хора, които можело да притежават прекрасен вокал, но никога нямало да го открият. Амос бил истинско торпедо за нелогични аргументи. Когато Дани чуел нелогичен аргумент, той питал, за какво би могло да е вярно това? Дани бил песимист. Амос бил не просто оптимист. Амос се бил заставил да бъде оптимист, защото бил решил, че песимизмът е тъп. Когато си песимист и се случи нещо лошо, ти го преживяваш двойно, обичал да казва Амос. Веднъж, когато се тревожиш за него и втори път, когато се случи. Те бяха много различни хора, казва техен колега, преподавател от Еврейския университет. Дани винаги се стремеше да се хареса. Беше раздразнителен и избухлив, но искаше да се хареса. А Амос не можеше да разбере защо някой ще опитва да се харесва. Той разбираше очтивостта, но да се мъчиш да се харесаш. Защо? Дани приемал всичко толкова сериозно. Амос обръщал много от живота на шега. Когато еврейският университет го включил в комисията си по оценяване на кандидатите за докторантура, Амос, бил потресен от онова, което минавало за дисертация в хуманитаристиката. Вместо да повдигне официално възражение, той просто заявил, ако тази дисертация е достатъчно добра за своята област, тя е достатъчно добра за мен, при условие, че кандидатът може да дели дроби. Освен това, Амос бил най-страховитият ум, който повечето хора били срещали някога. Хората се бояха да обсъждат идеи пред него, казва един приятел – защото се боели, че той ще сложи пръст върху недостатъка, който те само смътно са усещали. Една от студентките на Амос, Рума Фалк, казва, че толкова се страхувала от онова, което Амос щял да си помисли за шофирането й, че когато го карала до дома му с нейната кола, настоявала той да кара. А сега той прекарвал цялото си време с Дани, чиято чувствителност към критика била толкова крайна, че една единствена забележка от заблуден студент можела да го хвърли в дългия мрачен тунел на съмнението в себе си. Това било като да пуснеш бяла мишка в клетка с питон, да се върнеш по-късно и да откриеш мишката да приказва, а питонът, на вид въгъла, да слуша захласнат. Но историята за това, колко общо има ли Дани и Амос, можела да бъде разказана и по друг начин. Като начало, и двамата били внуци на източноевропейски равини. И двамата проявявали изразен интерес към начина по който функционират хората, когато са в нормално, неемоционално състояние. И двамата искали да се занимават с наука. И двамата искали да търсят прости, убедителни истини. Колкото и сложен да бил Дани, той все още жадувал да прави психология на единичните въпроси. А колкото и сложна да изглеждала работата на Амос, неговият инстинкт бил да разсича нескончаемите глупости, за да стигне до простата сърцевина на всеки въпрос. И двамата били благословени с изумително плодотворни умове. И двамата били евреи в Израел, които не вярвали в Бог. И все пак всичко, което виждал от тях, всеки, били различията. Най-лаконичното физическо изражение на дълбокото различие между двамата било състоянието на кабинетите им. Кабинетът на Дани беше Баркотия, припомня си Даниела Гордън, която му била асистент-преподавател. Листчета, на които е драснал едно-две изречения. Хартия навсякъде. Книги навсякъде. Книги, отворени на местата, докъдето е спрял да ги чете. Веднъж намерих магистрската си дисертация, отворена на 13-та страница. Мисля, че там е спрял. А после продължаваш 3-4 стаи нататък по коридора и стигаш до кабинета на Амос, и в него няма нищо. Молив на бюрото, в кабинета на Дани. Не можеше да намериш нищо, защото цареше такава бъркотия. В кабинета на Амос не можеше да намериш нищо, защото в него нямаше нищо. Хората около тях ги наблюдавали и се чудели защо се погаждат толкова добре. Дани беше човек, изискващ много внимание и грижи, казва един колега. Амос беше последният, който би търпял човек, изискващ много внимание и грижи. И все пак беше готов да се съобразява, което беше смайващо. Дани и Амос не говорили много за това с какво се занимавали, когато били двамата насаме, което само правило всички останали още по-любопитни какво било то. В началото прехвърляли предположението на Дани, че хората не били бейсианци, консервативни бейсианци или изобщо каквито и да било статистици. Каквото и да правили хората, изправени пред проблем, който имал статистически правилен отговор, то не било статистика. Но как да убедиш в това една аудитория от професионални социални учени, малко или много заслепени от теорията? И как да го провериш? По същество двамата решили да измислят необичаен статистически тест, да го дадат на учените и да видят как ще се представят те. Тезата им щяла да се гради върху данни, състоящи се изцяло от отговорите на въпроси, които ще ли да поставят на някаква аудитория. В случая аудитория от хора с подготовка в статистиката и теорията на вероятностите. Дани насъчинил повечето въпроси, много от които били заплетени варианти на въпросите за червените и белите чипове. Известно е, че средният коефициент на интелигентност на осмокласниците в един град е 100. Избрали сте случайна извадка от 50 деца за изследване на учебния успех. Първото тествано дете има коефициент на интелигентност 150 какъв очаквате да е средният коефициент на интелигентност за цялата извадка в края на лятото на 1969 година? Амо занесъл въпросите на Дани на годишната среща на Американската психологическа асоциация в Вашингтон, а после и на една конференция на математическите психолози. Там дал теста на цял куп хора – чието кариери изисквали свободно владеене на статистиката. Двама от направилите теста били написали учебници по статистика. После Амос събрал попълнените тестове и отлетял с тях обратно от дома в Йерусалим. Там двамата здани седнали да пишат заедно за пръв път. Кабинетите им били миниатюрни, затова работели в една малка семинарна зала. Амос не можел да пише на машина, а Дани нямал особено желание, затова седели с бележници. Минавали всяко изречение отново и отново и пишели най-много по един или два абзаца на ден. Имах това усещане за прозрение, ах, това нямаше да е нещо обичайно, щеше да е нещо друго, казва Дани. Защото беше забавно, когато Дани хвърля поглед назад към онези времена, той си припомня главно смеха, онова, което чували и хората извън семинарната зала. Виждам се как се крепя несигурно на задните крака на стола. И се смея толкова силно, че едва не падам назад. Смехът може да е звучал мъничко по-силно, когато шегата идвала от Амос. Но това било само защото самият Амос имал навика да се смее на собствените си шеги. Той беше толкова забавен, че не беше проблем да се смее на собствените си шеги. В компанията на Амос Дани също се чувствал забавен. А той никога преди не се бил чувствал така. В компанията на Дани Амос също ставал друг човек безкритичен или поне безкритичен към онова, което идвало от Дани. Не му се присмивал дори на шега. Давал възможност на Дани да се чувства уверен по непознат до тогава начин. Може би за пръв път в живота си Дани играел нападателно. Амос не пишеше отбранително свит, казва той. Имаше нещо освобождаващо в арогантността, беше изключително удовлетворение да се чувстваш като Амос, по-умен от почти всеки друг, Завършената статия излъчвала Амосовата самоувереност, започваща от заглавието, което той сложил Вярата в закона на малките числа. И все пак, сътрудничеството им било толкова пълно, че и двамата се чувствали неудобно да приемат заслугата на водещ автор. За да решат чие име да стои първо, хвърляли езитура, спечелила мос. Вярата в закона на малките числа разнищвала следствие ята от една определена мисловна грешка, която хората обичайно правили. Дори когато въпросните хора били статистици с подготовка. Те вземали погрешно и съвсем малката част от нещо за цялото нещо. Дори статистиците били склонни да се хвърлят към заключения въз основа на неубедително малки количества данни. Правили го, изтъквали Амос и Дани. Защото вярвали, дори и да не признавали това си убеждение, че всяка извадка от голяма популация била по-представителна за популацията, отколкото била всъщност. Силата на това убеждение можела да се види в начина, по който хората мислили за напълно случайните конфигурации, като, да речем, породените от подхвърлена монета. Хората знаели, че е еднакво вероятно подхвърлената монета да падне на ези или на тура. Но те мислели също, че тенденцията на многократно подхвърлена монета да пада половината пъти на ези ще се прояви и ако монетата е подхвърлена само няколко пъти грешка, известна като заблудата на комарджията. Хората изглежда вярвали, че ако подхвърлената монета паднела няколко пъти подред на ези, на следващия път било по-вероятно да падне натура, сякаш самата монета можела да уравновеси нещата. Дори и най-почтената монета, като си имат предвид ограниченията на нейната памет и морално чувство, не може да бъде толкова почтена, колкото очаква от нея комарджията, писали двамата автори. В академично списание това изречение минавало за великолепна шега. По-нататък те доказвали, че и подготвени учени, експериментални психолози, били поддатливи към същата мис ловна грешка. Така, например, психолозите, които били поканени да оценят средния коефициент на интелигентност на извадката от деца, в която първото дете се оказало с коефициент на интелигентност 150, често предполагали, че той ще е 100 или средният за по-голямата популация от осмокласници. Те приемали, че детето с висок ки е изключение, което ще бъде балансирано от друго изключение с много нисък ки че всяко ези ще бъде последвано от Тура. Но правилният отговор, даван от теоремата на Бейс, бил 101. Дори хора с подготовка в статистиката и теорията на вероятностите не успели да схванат интуитивно до каква степен една малка извадка можела да се отклонява от общата популация и че колкото по-малка била извадката, толкова по-ниска била вероятността тя да отразява по-широката популация. Те приемали, че извадката щяла да се коригира сама, докато започнала да отразява популацията, от която била взета. При много големи популации, законът на големите числа наистина гарантирал този резултат. Ако подхвърлите една монета хиляда пъти, е по-вероятно да се окажете сези или тура приблизително половината пъти, отколкото ако я подхвърлите 10 пъти поради някаква причина хората не виждали нещата по този начин. Интуициите на хората за случайните извадки изглежда удовлетворяват закона за малките числа, който твърди, че законът за големите числа е приложим и към малки числа. Писали Дани и Амос. Този провал на човешката интуиция имал най-различни следствия за начина, по който хората се движели през света, правили преценки и вземали решения, но статията на Дани и Амос – публикувана в крайна сметка в психологически бюлетин. Разглеждала неговите последици за социалните науки. Експериментите в социалните науки обикновено вземали някаква малка извадка от голяма популация и проверявали с ней на помощ някаква теория. Да кажем, някой психолог е решил, че е открил връзка. Децата, които предпочитат да спят сами при лагерните излети, е по-малко вероятно да участват в социални дейности, Отколкото децата, които предпочитат палатки за 8 души. Психологът тествал група от 20 деца и те потвърдили хипотезата му. Не всяко дете, което искало да спи само, било асоциално, и не всяко дете, което желаело палатка за 8 души, било много общително, но зависимостта съществувала. Психологът, бидейки съвестен учен, сега избира втора извадка от деца за да види дали може да възпроизведе този резултат. Но понеже е преценил погрешно колко голяма трябва да е извадката, за да има убедителна вероятност да отразява цялата популация, той зависи от милостта на късмета. Като се имат предвид типичните отклонения на една малка извадка, децата от втората му извадка можело да не са представителни, можело изобщо да не са като повечето деца. И все пак той ги третирал така, сякаш имали силата да потвърдят, или опровергаят хипотезата му. Вярата в закона на малките числа. Тук била интелектуалната грешка, която много психолози правили, както подозирали Дани и Амос, защото и Дани е бил направил. А Дани имал далеч по-добър усет за статистика от повечето психолози или дори от повечето статистици. Целият проект, с други думи, се коренял в съмненията на Дани в собствената му работа и желанието му, което било почти страст, да открие грешка в тази работа в ръцете на двамата склонността на Дани да търси собствените си грешки, станала най-фантастичният материал, защото не бил само Дани, който правил тези грешки. Всички ги правили. Това не било личен проблем, това било препани камък в човешката природа. Или поне такова било тяхното подозрение. Тестът, който раздали на психолозите, потвърдил това подозрение. Когато се опитвали да определят дали турбичката, която държели, съдържала предимно червени чипове, Психолозите били склонни от съвсем малък брой чипове да си вадят големи заключения. В своето търсене на научна истина, те разчитали на шанса, далеч повече, отколкото предполагали. Нещо повече, понеже имали толкова много вяра в закона на малките извадки, те били склонни да намират рационално основание за всичко, което откриели в тях. Тестът, създаден от Тамос и Дани. Питал психолозите какво биха посъветвали студент, който проверява някаква психологическа теория. Да речем, че хората с дълги носове е по-вероятно да лъжат. Какво би трябвало да направи студентът, ако теорията му излиза вярна според една извадка от човечеството, но невярна според друга? Въпросът, който Дани и Амос поставили на професионалните психолози, бил с множество избори. Три от изборите предлагали на психолозите да кажат на студента, или да увеличи големината на извадката си, или поне да е по-предпазлив с теорията си. В огромното си мнозинство психолозите се хвърлили към четвъртия отговор, който гласял: Трябва да се опита да намери обяснение за различията между двете групи, т.е. трябвало да се опита да намери основания защо в едната група хората с дълги носове било по-вероятно да лъжат, а в другата не. Психолозите имали толкова голяма вяра в малките извадки, че в техните представи всичко научено от двете групи трябвало да бъде принципно вярно, дори едната полука привидно да противоречала на другата. Експерименталният психолог рядко отдава резултатите, отклоняващи се от очакванията на вариации в извадката, защото той намира причинно-следствено обяснение за всяко разминаване писали Дани и Амос. Така той няма много случаи да види и опознае извадковите вариации в действие. Неговата вяра в закона на малките числа следователно ще се запази за винаги непокътната. Към което лично Амос добавил Едуарде твърди, че хората не успяват да извлекат достатъчно информация или сигурност от вероятностните данни. Той нарича този пропуск консерватизъм. Нашите респонденти едва ли биха могли да се опишат като консервативни. По-скоро в съгласие с хипотезата за представителността, те проявяват тенденцията да извличат от данните повече сигурност, отколкото съдържат самите данни в действителност. Уорд Едуарде беше утвърдено име, казва Дани. А ние хвърляхме камъни в неговата градина. А направо му се плезеше, докато завършили статията в началото на 1970 година, те вече били изгубили всякакъв ясен усет за индивидуалните си приноси. За който и да било пасаж, било почти невъзможно да се каже дали повечето отдадена идея идвало от Дани или от Амос. Далеч по-лесно определима, поне според Дани, била отговорността за самоуверения, почти дързък тон на статията. Дани винаги бил притеснителен учен. Ако я бях написал сам, в допълнение към предпазливостта и стотината препратки. Аз най-вероятно щях да призная, че съм само един наскоро осъзнал се идиот, казва той. Бих могъл да направя цялата статия сам, само дето ако я бях направил сам. Хората нямаше да й обърнат внимание. В нея имаше звезден елемент. И аз отдавах този елемент на Амос. Дани смятал, че статията им била забавна, провокативна, интересна и арогантна по начин, по който той сам никога не би могъл да бъде. Но в действителност, не мислил нищо повече от това. И не мислил, че Амос си мисли. След това, дали статията на един човек, за когото предполагали, че ще е скептична публика, един професор по психология от университета на Мичиган, Дейв Кранц. Кранц бил сериозен математик, както и един от съавторите на Амос в непроницаемия многотомник основи на измерването. Помислих си, че това е гениално, спомня си Кранц. Все още смятам, че това е една от най-важните статии, писани някога. Тя беше в разрез с цялата работа, която се вършеше и която се ръководеше от идеята, че човешката преценка ще бъде обяснена, след като бъде коригирана някоя общо взето дребна грешка в бейсианския модел. Това беше тъкмо обратното на идеите, които имах аз. Статистиката беше начинът, по който би трябвало да мислите за вероятностните ситуации, но статистиката не беше начинът, по който мислеха хората участниците в техните експерименти бяха всичките обиграни в статистиката, а дори и те бяха сгрешили. На всеки въпрос в статията, на който аудиторията беше сгрешила, усещах изкушението да сгреша и аз тази присъда, че статията на Дани и Амос е не само забавна, но и важна, в края на краищата щяла да намери отзвук извън психологията. Икономистите непрекъснато повтарят, ако фактите в света ви казват, че нещо е вярно, то хората ще се образят, че то е вярно, отбелязва Матю Рейбин, професор по економика в Харвардския университет. И че хората на практика били много добри статистици. А ако не били, ами нямало да оцелеят. Така че ако преглеждате списъка с нещата, които са важни в този свят, фактът, че хората не вярват в статистиката, е доста важен. Дани, бидейки Дани, не бързал да приеме комплимента. Когато Дейв Кранц каза, това е пробив. Аз си помислих, че си е изгубил ума. И все пак двамата с Амос били напипали нещо далеч по-голямо от спора как да се ползва статистиката. Притегателната сила на малкото количество факти била такава, че дори онези, които знаели, че трябва да и се съпротивляват, все пак и се поддавали. Хорските интуитивни очаквания се управляват от системно погрешно възприятие за света. Писали Дани и Амос в последния си абзац. Това погрешно възприятие се кореняло в човешкия ум. Ако правейки вероятностни преценки за един несигурен свят, умът не бил интуитивен статистик. Какво бил той тогава, ако не правил онова, което водещите социални учени си мислели, че прави, и което економическата теория приемала, че прави, какво точно правил тогава? 6. Правилата на ума. През 1960 г. Пол Хофман, професор по психология, в Университета на Орегон със специален интерес към човешката преценка, убедил Националната научна фундация да му даде 60 000 долара, за да може да напусне преподавателската си дейност и да създаде, според собствените му описания, Център за фундаментални изследвания в поведен ческите науки. Хофман никога не бил обичал особено преподавателската работа и бил недоволен от бавното движение в академичния живот, особено по отношение на собствените му повишения. Така че напуснал, купил в един зелен квартал на Юджин една сграда, която последно била приотявала унитарианска църква и я преименувал на Орегонски изследователски институт, като частна институция, посветена изключително на изучаване на човешкото поведение и без аналог в света. Той скоро привлякал и любопитни задачи, и необичайни хора. Тук умни глави, работещи в подходяща атмосфера, се занимават безшумно със своята задача да открият какво ни движи, съобщавал местен юджински вестник. Неопределеността на това представене станала типична за описанията на Орегонския изследователски институт. Никой не знаел с какво се занимавали наистина психолозите в него, само дето вече не можели да кажат «Аз съм преподавател» и да приключат до тук. След като Пол Словик напуснал университета на Мичиган, и се присъединил към Хофман в новия му изследователски център. Когато малките му деца го питали с какво си изкарва прехраната, той посочвал един плакат на стената, изобразяващ мозък, разграфен на различните си подразделения, и казвал: Изучавам загадките на ума. Психологията отдавна била интелектуално коще за Бог Лук за проблемите и въпросите, които поради някаква причина не били добре дошли в другите академични дисциплини. Орегонският изследователски институт станал практическо разширение на това коше. Една ранна поръчка дошла от изпълнителска компания със седалище в Юджин. Наета да помогне в строежа на двойка дръзки небостъргачи в Долен Манхатън, които ще ли да бъдат наречени Световен търговски център. Кулите близнаци ще ли да бъдат високи 110 етажа, и да бъдат изградени от стоманени гради. Архитектът Миноруя Масаки, който имал страх от височини, никога не бил проектирал сграда, по-висока от 28 етажа. Собственикът пристанищното управление на Нью Йорк планирал да взема по-високи найеми за горните етажи и искал инженерът Лес Робъртсън да се погрижи солидно плащащите наематели на тези етажи, никога да не усещат, че сградите се движат с вятъра осъзнавайки, че това е не толкова инженерен, колкото психологически проблем, колко може да мръдне една сграда преди човек, седящ на бюро на 99-я етаж, да го усети, Робъртсън се обърнал към Пол Хофман и Орегонския изследователски институт. Хофман не е от друга сграда в друг зелен квартал на Юджин и конструирал в нея стая върху хидравличните колела, с които орегонските дъскорезници търкаляли трупите. С натискането на един бутон цялото помещение можело да бъде накарано да се люшка безшумно напред-назад, подобно на върха на ман, хатънски небостъргач в бриза. Всичко това било направено тайно. Пристанишното управление не искало да издава на бъдещите си наематели, че ще се клатят с вятъра, а Хофман се опасявал, че ако участниците знаели, че се намират в сграда, която се движи, те ще ли да станат по Чувствителни към движението и да изкривят резултатите от експеримента, след като проектираха помещението. Припомня си Пол Словик. Въпросът беше как да вкараме хора в него, без те да разберат защо. Така че, след като клатещата се стая била построена, Хофман закачил отвън табела, на която пишело Център за изследване на зрението към Орегонския изследователски институт и започнал да предлага безплатни очни прегледи на всички желаещи. Той бил намерил един студент по психология в Орегонския университет, който се случило да е дипломиран оптометрист. Докато студентът правил очни прегледи, Хофман завъртал хидравличните валяци и пускал стаята да се движи напред-назад. Психолозите скоро открили, че хората в движеща се сграда усещали, че нещо не е наред с мястото, много по-бързо, отколкото някой, включително проектантите на Световния търговски център, бил предполагал. Това е странна стая, казал един, предполагам, защото не съм с очилата си. Нагласена ли е или нещо подобно? имам някакво наистина странно усещане психологът, който правил очните прегледи, всяка вечер се прибирал у дома с морска болест едно. Когато научили за резултатите на Хофман, инженерът и архитектът на Световния търговски център, както и най-различни служители от пристанищното управление на Нью Йорк, отлетели за Юджин, за да изпитат лично клатещата се стая. И не може ли да повярват? Робъртсън по-късно си спомня пред Нью Йорк, Таймс, своята реакция 1 милиард долара отишли на вятъра. Той се върнал в Манхатън и конструирал своя собствена клатеща се стая, в която възпроизвел резултатите на Хофман. В края на краищата, за да укрепи сградите, той проектирал и монтирал във всяка от тях 11 076 см амортисьора. Тази допълнителна стомана вероятно е позволила на сградите да се задържат толкова дълго, колкото се задържаха след като бяха ударени от пътническите самолети и е дала възможност на част от 14 те души, които се спасиха да избягат, преди сградите да рухнат. За Орегонския изследователски институт клатещата се стая била до някъде разсейване. Много от психолозите по Дължа част от този разказ на забележителната статия за създаването и унищожаването на кулите на Световния търговски център, написана от Джеймс Гланц и Ерик Липтън, и публикувана в списание Нью Йорк Таймс няколко дена преди първата годишнина от атаките. Книгата на Уилям Паундстоун безценно предлага по-подробно описание на клатещата се стая. Бележка на автора: Стъпили в него, споделяли интереса на Пол Хофман към човешката преценка. Те споделяли и един необичаен интерес към книгата на Пол Мил Клинично срещу статистическо предсказание за неспособността на психолозите да надвият алгоритмите при опитите си да диагностицират или предсказват поведението на пациентите си. Това била същата книга, която Дани Канеман бил прочел в средата на 50-те, преди да замени хората, оценяващи новите израелски войници, с най-общ алгоритъм. Самият Мил бил клиничен психолог и продължавал да настоява, че, разбира се, психолозите като него, и онези, от които се възхищавал, имали много проницателни прозрения, които никога не биха могли да бъдат уловени от алгоритъм. И все пак в началото на 60-те имало една на вашата купчина от изследвания, които потвърждавали първоначалния непочтителен скептицизъм на мил към човешката преценка. Ако човешката преценка отстъпвала пред простите модели, човечеството имало голям проблем. Повечето области, в които експертите давали оценки, не били нито толкова обилни на факти, нито толкова държащи на фактите като психологията. Повечето сфери на човешката дейност не разполагали с данните да създадат алгоритми, които да заменят човека оценител. За повечето трънливи житейски проблеми на хората им се налагало да разчитат на експертната преценка на някой човек. Лекари, съдии, инвестиционни съветници, държавни служители, приемни комисии, директори на филмови студия, бейсболни скаути, менеджери по подбор на персонала и всички останали фигури, решаващи нещата по света. Хофман и психолозите, присъединили се към неговия изследователски институт, се надявали да открият какво точно правили експертите, когато давали оценки. Нямахме някаква специална визия, казва Пол Словик. Просто имахме чувството, че това е важно. Как хората вземат разните информации, обработват ги по някакъв начин и после стигат до решение или преценка. Интересно, те не се заели да изследват колко точно зле се представили хората експерти, когато бъдели принудени да се съревновават с алгоритъм. Вместо това се захванали да създадат модел на онова, което правили експертите, когато формирали преценката си. Или както се изразява Лу Голдбърг, който през 1960 г. пристигнал в Орегонския изследователски институт през Станфордския университет, да си в състояние да забележиш кога и къде човешката преценка е по-вероятно да сгреши. Това беше идеята, ако успеели да открият къде грешали експертните преценки, може ли евентуално да запълнят пропаста между експерта и алгоритмите. Мислех си, че ако разберем как хората правят преценки и вземат решения, бихме могли да подобрим механизма на преценяване и решаване, казва Словик. Бихме могли да направим хората по-добри прогностици и по-добри решители. Имахме такова усещане. Макар, че то беше смътно по онова време, за тази цел, през 1960 година, Хофман бил публикувал една статия, в която се заел да анализира как вадят заключенията си експертите. Разбира се, можете просто да запитате експертите как го правят, но това бил силно субективен подход. Хората често казват, че правят едно нещо, докато в действителност правят друго. По-добър начин да се достигне до мисленето на експертите, твърдял Хофман, било да се вземат различните входни данни, които експертите използват при вземането на решенията си, той нарекал тези входни данни указания. И от въпросните решения да се направят изводи за тежеста, която експертите придават на различните данни. Така, например, ако искате да узнаете как приемната комисия в Йейл решавала кой да влезе в Йейл, питате за списъка с онези данни за кандидатите в Йейл, които се вземали предвид, среден успех, общ бал, спортни умения, връзки с бивши възпитаници на университета, тип на завършеното средно училище и така нататък. След това наблюдавате как комисията решава отново и отново кого да приеме. От многото решение на комисията можете да дестилирате процеса, използван от членовете и при претеглянето на чертите, смятани за значими при оценяването на всеки кандидат. Може дори да създадете модел на взаимодействията между тези черти в умовете на членовете на комисията, ако математическите ви умения са на необходимото ниво. Комисията може да поставя по-голяма тежест върху бала на спортистите от държавните училища, отколкото, да речем, върху бала на наследствените възпитаници на частните училища. Математическите умения на Хофман били на необходимото ниво. Параморфична репрезентация на клиничната преценка било заглавил, той статията си за психологически бюлетин. Ако заглавието било неразбираемо, то било поне отчасти, защото Хофман очаквал всеки, който я чете, да знае за какво става дума. Нямал големи надежди тази статия да бъде четена извън неговия малък свят, каквото ставало в този ъгъл на психологията, обикновено си оставало в него. Хората, които правят оценки в реалния свят, не биха се натъкнали на нея, казвало Голдбърг. Хората, които не са психолози, не четат психологически списания. Експертите от реалния свят, чието мислене се опитвали да разберат орегонските изследователи, отначало били клиничните психолози, но изследователите явно били на мнение, че наученото за тях щяло да бъде приложимо и в по-общ план за всички професионалисти, вземащи решения, лекари, съдии, метеоролози, бейсболни скаути и така нататък. Може би 15 души в света ровят из темата, казва Пол Словик. Но ние сме наясно, че правим нещо, което може да е важно. Изразяването чрез числа на привидно сложните, загадъчни интуитивни преценки към края на 60-те години Хофман и неговите сподвижници били стигнали до някои обезпокоителни заключения, намерили добър израз в две статии написани от Лу Голдбърг. Голдбърг публикувал първата си статия през 1986 г. в едно академично списание, наречено «Американски психолог». Той започвал посочвайки на трупаната малка планина от изследвания, които говорили, че експертната преценка е по-ненадежна от алгоритмите. «Мога да обобщя този неспирно растящ корпус от литература», писал Голдбърг, като изтъкна, че по отношение на доста голям кръг задачи, Изискващи клинична преценка, включително вече и някои специално подбрани така, че да показват клинициста в най-добра светлина, а статистика в най-лоша обикновено могат да се съставят доста прости статистически формули с ниво на валидност, не по-ниско от онова на клиничния експерт. Така че, какво правил клиничният експерт, както и други, които се били занимавали с проблема, Голдбърг приемал, че когато, например,. Лекар поставил диагноза на пациент, неговото мислене трябвало да е сложно. По-нататък приемал, че всеки модел, стремящ се да улови това мислене, също трябвало да е сложен. Например, един психолог в Университета на Колорадо, изучаващ как колегите му психолози предсказвали кои млади хора ще имат проблеми с приспособяването към колежа, действително записал психолозите, говорещи сами на себе си, докато проучвали данните за пациентите си и после се опитал да напише сложна компютърна програма, подражаваща на мисленето им. Голдбърг заявявал, че предпочита да започне просто и да гради оттам нататък. Като пръв свой конкретен случай, той взел начина по който лекарите диагностицират рак. Голдбърг обяснявал, че Орегонският изследователски институт бил направил едно проучване на лекари. Били намерили група рентгенолози от Университета на Орегон и ги попитали, как основа на рентгенови снимки на стомаха решавате, че човекът има рак? Лекарите казали, че имало седем основни признака, които търсили. Размерът на язвата, формата на краищата и ширината на ямата, която била направила, и така нататък. Указанията, нарекал ги Голдбърг. Подобно на Хофман преди него. Очевидно съществували множество различни правдоподобни комбинации на тези седем указания, и лекарите трябвало да се справят с осмисленето им във всяка от многобройните им. Комбинации. Размерът на язвата можел да означава едно, ако контурите били гладки, например, и друго, ако били неравни. Голдбърг изтъквал, че експертите наистина били склонни да описват мисловните си процеси като неуловими, сложни и трудни за моделиране. Като изходен вариант орегонските изследователи започнали с създаването на един много елементарен алгоритъм, в който вероятността язвата да е злокачествена зависела в равна степен от 7-те фактора, споменати от лекарите. След това поискали от лекарите да оценят вероятността за рак при 96 различни индивидуални стомашни язви по 7-точкова скала, от определено злокачествена до определено добро качествена. Без да казват на лекарите какво били замислили, те им показали всяка язва по два пъти, смесвайки доблажите на случайен принцип в купа, така че лекарите да не забележат, че трябва да диагностицират съвсем същата язва, която вече били диагностицирали. Изследователите нямали компютър. Те прехвърлили всичките си данни на перфокарти, които изпратили по почтата на Калифорнийския университет в Лос-Анджелес, където данните били анализирани от големия компютър на университета. Целта на изследователите била да разберат дали биха могли да създадат алгоритъм, който да подражава на начина, по който лекарите вземат решение. Този елементарен пръв опит приемал Голдбърг, бил само изходната точка. Алгоритъмът трябвало да стане по-сложен, той щял да изисква по-напреднала математика. Трябвало да вземат под внимание тънкостите на лекарското мислене относно указанията. Ако, например, язвата била особено голяма, това можело да ги накара да преразгледат значението на останалите шест оказания. Но тогава от Калифорнийския университет изпратили обратно анализираните данни и историята станала обезпокоителна. Голдбърг описвал резултатите като принципно ужасяващи. На първо място, елементарният модел, създаден от изследователите като отправна точка, за да разберат как лекарите правят диагнозите, се оказал изключително добър в предвиждането на лекарските диагнози. На лекарите може да им се искало да вярват, че мисловните им процеси са неоло, вими и сложни, но един елементарен модел ги улавял съвършено добре. Това не означавало, че тяхното мислене не избеж, но било елементарно, а само, че можело да бъде изразено от елементарен модел. По-изненадващо, диагнозите на лекарите били най-разнородни, експертите не били в съгласие помежду си. И още по-изненадващо, разглеждайки доблажите на всяка язва, всеки лекар си противоречал сам и давал повече от една диагноза. Тези лекари очевидно не били в съгласие и със са самите себе си. Тези резултати подсказват, че диагностичното съгласие в клиничната медицина може да не е по-голямо от установеното в клиничната психология. Храна за размисъл при следващото ви посещение при семейния лекар, писал Голдбърг. Ако лекарите не били в съгласие помежду си, те разбира се, нямало как да бъдат всичките прави. И не били. След това, изследователите повторили експеримента с клинични психолози и психиатри, които им дали списък с фактори, които вземали под внимание, когато решавали дали е безопасно да изпишат даден пациент от психиатрична болница. И отново експертите били на всевъзможни мнения. Още по-странно, онези с най-малка подготовка, студентите, били също толкова точни, колкото и напълно подготвените, платените професионалисти, в своите предсказания за това какви би ги свършил даден пациент на психиатрията, ако го пуснете да излезе. Опитът изглежда нямал много стойност при преценяването, да речем, дали има риск някой човек да се самоубие, или както се изразява Голдбърг. Точността в тази задача нямаше връзка с количеството професионален опит на оценителя и все пак Голдбърг не бързал да обвинява лекарите. Към края на статията си той предполагал, че проблемът може би бил в това, че лекарите и психиатрите рядко имали добър шанс да преценят точността на своето мислене и при необходимост да го променят. Онова, което липсвало, било незабавна обратна връзка. И така, заедно с един колега от Орегонския изследователски институт Ленард Рорър, той се опитал да я осигури. Голдбърг и Рорър дали на две групи психолози да диагностицират хиляди хипотетични случаи. Едната група получавала незабавна обратна връзка за диагнозите си, другата – не. Целта била да се види дали онези, които получавали обратна връзка, се усъвършенствали. Резултатите не били насърчителни. Сега изглежда, че първоначалната ни формулировка на проблема за обучаването на клиничен извод е била твърде проста. Необходимо е нещо доста повече от обратна връзка за резултата, за да освоят оценителите една толкова трудна задача, като тази, писал Голдбърг. На този етап, някой от орегонските изследователи, колеги на Голдбърг, Голдбърг не си спомня точно кой, направил радикално предложение. Някой каза, един от тези модели, които създаваш, за да предсказваш какво правят лекарите, може всъщност да е по-добър от лекаря. Припомня си Голдбърг. Помислих си, о, Божичко, идиот такъв, как би могло да е вярно такова нещо? Как би могъл техният елементарен модел да е по-добър от лекар, да речем, в диагностицирането на рак? Моделът на практика бил създаден от лекарите. Те били дали на изследователите цялата информация в него. Орегонските изследователи все пак се заели и проверили хипотезата. Тя се оказала вярна. Ако искате да знаете дали имате рак, би било по-добре да използвате алгоритъма. Създаден от изследователите, отколкото да искате от рентгенолога да разгледа рентгеновата снимка. Простият алгоритъм превъзхождал не само групата лекари, той превъзхождал дори най-добрият отделен лекар. Бихте могли да надвиете лекаря, като го замените с уравнение, създадено от хора, които нямали представа от медицина и просто били задали няколко въпроса на лекарите. Когато седнал да напише статията продължение, която нарекал човекът срещу модела на човека, Голдбърг, очевид, но вече не бил толкова оптимистично настроен като преди, както по отношение на експертите, така и на подхода, предприят от Орегонския изследователски институт, в опитите му да разбере тяхното мислене. Моята статия беше описание на нашите експериментални неуспехи, неуспехите ни да докажем сложностите на човешките преценки пише той за своята по-ранна статия, публикувана в Американски психолог. Тъй като предишната описателна литература беше пълна с предположения за сложните взаимодействия, които трябва да се очакват, когато професионалисти обработват клинична информация, ние наивно бяхме очаквали да установим, че елементарната линейна комбинация от указания няма да предсказва особено добре индивидуалните преценки, и съответно че скоро ще сме заети да измисляме изключително сложни математически изрази, за да представим индивидуалната оценяваща стратегия. Ови не ни било писано. Лекарите като че си имали теория каква тежест да приписват на дадена характеристика на дадена язва. Моделът отразява от тяхната теория как най-добре да се диагностицира язвата. На практика обаче лекарите не се придържали към собствените си идеи за най-добро диагностициране на язвата. В резултат били по-бедени от собствения си модел. Следствията били обширни. Ако тези резултати могат да се обобщят и за други видове оценъчни проблеми, писал Голдбърг, изглежда, че рядко, ако изобщо някога, институциите биха предпочели да наемат трайно човек вместо модел на човек. Но как било възможно това? Защо преценката на експерта, при това лекар? да отстъпва на едни модел и смайсторен от знанията на същия този експерт. На този етап Голдбърг до някъде вдигнал ръце и заявил «Е, дори експертите са хора. Клиницистът не е машина», – писал той. Макар да притежава в пълна мяра човешките способности за учене и генериране на хипотези, на него му липсва надежността на машината. Той има своите дни. Преследват го отекчение, умора, болест – ситуационни и междуличностни разсейващи фактори, в резултат на което многократните му оценки на съвсем същата конфигурация от стимули не са еднакви. Ако можехме да отстраним част от тази човешка ненадежност, като премахнем тази случайна грешка в преценките му, бихме могли по този начин да увеличим валидността на получените прогнози. Малко след като Голдбърг публикувал тези думи в късното лято на 1970 година, Юджин Орегон се появил Амос Тверски. Той бил на път към Станфорд, за да прекара там една година. И искал да посети стария си приятел Пол Словик, с когото бил учил в Мичиган. Словик, бивш колежански баскетболист, си спомня как стреляли с Амос по коша на алеята му. Амос, който не бил играл колежански баскетбол, не толкова стрелял към коша, колкото повдигал топката към коша неговата стрелба приличала повече на гимнастика, отколкото на баскетбол. С три четвърти скорост, като безфалцово тласкане на гюле, което започва от средата на гърдите и се издига плавно към коша, по думите на сина му Орен. И все пак, Амос някак си се запалил по баскетбола. Някои хора обичат да вървят, докато говорят. Амос обичаше да стреля кошове, казва Словик, добавяйки деликатно той не изглеждаше като човек, който е прекарал много време в стрелба по коша. Повдигайки топката до ръба на коша, Амос казал на Словик, че двамата здани прехвърляли разни идеи за вътрешните механизми на човешкия ум и се надявали да изследват по-нататък как хората правили интуитивни съждения. Каза, че търсели място, където да могат просто да седят и да разговарят по цял ден помежду си, без да бъдат разсейвани от университета. Казва Словик. Има ли някои размишления, защо дори експертите можели да правят големи систематични грешки? И то не било само защото имали лош ден. И аз бях направо зашеметен колко завладяващи бяха идеите им, казва Словик. Амос бил приел да прекара академичната 1970-1971 година в Станфордския университет. Така че двамата здани, които останал в Израел, били разделени. Те използвали годината за да събират данни. Данните се състояли изцяло от отговори на любопитните въпроси, които били измислили. Въпросите им били поставени първо на средношколци в Израел дани разпрати от 20 на студенти от Еврейския университет с таксита да обикалят цялата страна в търсене на нищо не подозиращи израелски деца. Взеха да ни свършват децата в Яросалим. Студентите давали на всяко дете от 2 до 4 въпроса които трябва да са се стрували крайно чудновати на децата, и по около две минути за отговор на всеки от тях. Имахме множество въпросници, казва Дани, защото никое дете не можеше да се справи с цялото нещо. Разгледайте следния въпрос. Били проучени всички семейства с 6 деца в един град. В 72 семейства точната последователност на момчетата и момичетата по реда на раждането им била жмжмж. Каква е вашата преценка за броя проучени семейства, в които точната последователност по реда на раждането бил мъжа мама Тоест, ако в този хипотетичен град има 72 семейства с 6 деца, родени в следния ред Момиче, момче, момиче, момиче, момче, момче, момиче. За колко семейства с 6 деца предполагате, че редът на ражданията ще е момче, момиче, момче, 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 момче? Кой знае какво са си помислили израелските средношколци за този странен въпрос но 1500 от тях му дали отговор. Амос поставял други, също толкова странни въпроси на колежаните в Университета на Мичиган и Станфордския университет. Например, при всеки кръг на една игра, 20 топчета се разпределят на случайен принцип сред 5 деца – Алан, Бен, Карл, Дан и Ед. Разгледайте следните разпределения. Второ римско – Алан 4, Алан 4, Бен 4, Бен 4 Карл 5, Карл 4, Дан 4, Дан 4 е 3, 4. Ако играта се играе много пъти, повече резултати от тип първо римско или от тип второ римско ще се получат. Дани и Амос се опитвали да установят как хората оценявали или по-скоро недооценявали вероятността на някаква ситуация, когато тази вероятност била трудна или невъзможна за узнаване. Всички въпроси имали правилни отговори и погрешни отговори. Отговорите, дадени от участниците, може ли да бъдат сравнение с правилния отговор, а грешките – изследвани за модели. Общата идея беше – какво правят хората, казва Дани. Какво става в действителност, когато хората преценяват вероятност? Това е много абстрактно понятие. Те трябва да правят нещо, а Амос и Дани не се съмнявали особено, че много хора ще отговорят погрешно на измислените от тях въпроси. Защото Дани и Амос били отговорили погрешно на тях или на техни варианти. По-точно, Дани бил направил грешките, бил забелязал, че е направил грешки. И взел да умува защо ги е направил. А Амос бил толкова погълнат, както от грешките на Дани, така и от възприятието му за тези грешки, че поне се преструвал неизкошен да направи същите грешки. Подхвърляхме си ги насам на там и фокусът ни се насочи към нашите интуиции, казва Дани. Смятахме, че грешките, които не сме направили самите ние, не са интересни, ако и двамата били извършили едни и същи мисловни грешки или били изкушени да ги направят, приели те. И справо, както се оказало, значи и повечето други хора ще ли да ги направят. Въпросите, които цяла година са чинявали за учениците в Израел и Съединените щати, били не толкова експерименти, Колкото малки драми, ето, вижте, това е което несигурният човешки ум прави в действителност. От много ран на възраст Амос. Бил забелязал едно особено качество сред типа хора, които държели да си осложняват живота. Амос имал дарбата да избягва така наречените от него свръхсложни хора, но от време на време се натъквал на някоя личност, обикновено жена, чието осложнения искрено го интригували. В гимназията бил запленен от бъдещата поетеса Далия Равикович. Близкото му приятелство с нея стъписвало са учениците им. Отношенията му с Дани имали същия ефект. Стар приятел на Амос по-късно щял да си спомня. Амос често казваше: Хората не са толкова сложни. Отношенията между хората са сложни. А после правеше пауза и добавяше: С изключение на Дани в Дани обаче имало нещо, което карало Амос да свали гарда и го превръщало, когато бил на саме с Дани, в различен човек. А Амос почти забравяше скептицизма си, когато работехме заедно, казва Дани. За другите хора не правеше подобно нещо. И това беше двигателят на сътрудничеството през август 1971 година. Амос се върнал в Юджин с жена си, децата си и куп данни в главата си и се нанесъл в една къща на скала, извисяваща се над града бил я наел от един психолог в отпуска от Орегонския изследователски институт. Термостатът беше нагласен на 30 градуса, казва Барбара. Имаше панорамни прозорци без пердета. Бяха оставили цяла планина пране, нищо от което не беше дрехи хазяите им, както скоро научили били нодисти. Добре дошли в Юджин. Не поглеждайте надолу. Няколко седмици по-късно Дани го последвал със своите жена и деца и още по-голям куп данни в главата си, и се нанесъл в къща с нещо още по-смущаващо за Дани от нудист – тревна площ. Дани не можел да си се представи да се занимава с дворна работа и никой друг не можел да си го представи. И все пак той бил необичайно оптимистично настроен. Спомените ми за Юджин са все за ярко слънце, разказва по-късно той, макар да идвал от страна, където слънцето греело през цялото време, а в над половината от дните, които прекарал в Юджин, небето било повече облачно, отколкото синьо. Тъй или иначе той прекарвал повечето от времето си на закрито, разговаряйки само Двамата се наместили в един кабинет на бившата унитарианска църква и продължили разговора, който били започнали в Ярусалим. Имах чувството. Животът ми се е променил, разказва Дани. Разбирахме се един друг по-бързо, отколкото разбирахме себе си. Творческият процес работи по такъв начин, че първо казваш нещо, а по-късно, понякога години по-късно, разбираш какво си казал. А в нашия случай това се скъсяваше. Аз ще кажа нещо и Амос ще го разбере. Когато единият от нас кажеше нещо не на място, другият търсеше нещо ценно в него. Можехме да си довършваме изреченията един на друг и често го правехме, но и постоянно се изненадвахме взаимно. Още ме побиват тръпки от това за пръв път в кариерите си, те имали нещо като персонал на свое разположение. Статиите се печатали на машина от някой друг. Участниците в експериментите им се набирали от някой друг. Парите за изследванията се събирали от някой друг. Всичко, което те трябвало да правят, било да разговарят един с друг. Те имали някои идеи за механизмите в човешкия ум, които пораждали грешки. Захванали се да търсят интересни грешки или деформации – евентуално пораждани от тези механизми. Очертала се схема, Дани пристигал рано всяка сутрин и анализирал отговорите, които орегонските колежани били дали на въпросите им предния ден. Дани не обичал разтакаването. По-късно, щял да получава студентите си, които не анализирали данните до един ден след получаването им, с думите. Това е лош знак за изследователската ви кариера. Амос се появявал към обяд – и двамата отивали до едно заведение за риба и картофи, което никой друг не можел да понася. Обядвали, и после се връщали и разговаряли през останалия ден. Те имаха определен стил на работа. Припомня си полсловик, който се състоеше в това, че двамата разговаряха часове и часове наред. Орегонските изследователи забелязали, както били забелязали и преподавателите в Еврейския университет, че за каквото и да си говорили Амос и Дани, то трябва да било забавно, защото през половината време се смеели. Двамата постоянно преминавали от иврит на английски и обратно и се прекъсвали един друг и на двата езика. Намирали се в Юджин, Орегон, заобиколени от джогари, нодисти, хипита и гори от жълт бор, но също толкова добре можели да са и в Монголия. Мисля, че никой от тях не беше привързан към физическо място, казва Словик. Нямаше значение къде се намират. Всичко, което бе от значение, бяха идеите всички забелязвали и изключителната уединеност на техния разговор. Преди да пристигнат в Юджин, Амос бил правил някои леки намеци дали да не включат и Пол Словик в съвместната им работа, но щом Дани пристигнал, на Словик му станало ясно, че за него нямало място. Не се събирахме много тримата, казва той. Те не искаха никой друг в стаята. По някакъв странен начин, те не искали дори себе си в стаята искали да бъдат хората, които ставали, когато били един с друг. Работата за Амос винаги била игра. Ако не било забавно, той просто не виждал смисъл да го прави. Работата сега станала игра и за Дани. Това било нещо ново. Дани бил като дете, застанало пред шкаф с най-хубавите играчки на света и толкова парализирано от нерешителност, че така и не успява да се порадва на притежанията си, а само стои там и се измъчва до смърт, дали да грабне водния пистолет или да изкара електрическата тротинетка за едно кръгче. Амос се поровил и сума на Дани и заявил, майната му ще си играем с всичките тези неща, по-късно в отношенията им щяло да има моменти, когато Дани щял да изпада в дълбок страх, почти депресия и да обикаля наоколо разправяйки. Нямам повече идеи, дори това Амос намирал за забавно. Общият им приятел Авишай Маргалит си припомня. Когато чуеше Дани да казва: С мен е свършено, нямам повече идеи, Амос се смееше и казваше: Дани има за една минута повече идеи, отколкото 100 души за 100 години, когато сядали да пишат. Те почти се сливали физически в една обща форма по начин, който малцината, които ги зървали, намирали за странен. Те пишеха заедно, седейки един до друг пред пишещата машина припомня си мичиганският психолог Ричард Низбет. Аз не мога да си го представя. Все едно някой да ми мие зъбите вместо мен, да ни обяснява това с думите. Ние имахме общ ум. Първата им статия, на която те все още до някъде гледали като на шега, изиграна на академичния свят, била показала, че хората, изправени пред проблем, който имал статистически правилен отговор – не мислили като статистици. Дори статистиците не мислили като статистици. Вярата в закона на малките числа била повдигнала очевидния следващ въпрос. Ако хората не използват статистически разсъждения, дори когато са изправени пред проблем, който би могъл да бъде разрешен чрез статистически разсъждения, що за разсъждения използват те? Ако в многобройните несигурни житейски ситуации те не мислят като брояча на карти на масата за блъкджак, как мислят тогава? Следващата статия на двамата предлагала частичен отговор на въпроса. Тя била наречена Е, Амос имал особено отношение към заглавията. Той отказвал да започне статия, докато не решал как ще се нарича тя. Смятал, че заглавието те принуждава да се заловиш сериозно с онова, за което е статията ти. При все това, заглавията, които двамата здани слагали на статиите си, били енигматични. Трябвало да играят поне в началото по правилата на академичната игра, а в тази игра не се смятало за особено добър тон да бъдеш лесно разбираем. Първия си опит да опишат как хората съставят преценките си, те озаглавили субективната вероятност, оценка на репрезентативността, субективна вероятност, Човек, що годе, можел да се досети какво означава това. Субективната вероятност означавала вероятността, която приписваш на дадена ситуация, когато повече или по-малко гадаеш. Поглеждаш през прозореца в полунощ, виждаш сина си Тиеней джър да се клатушка към входната врата и си казваш «Има 75% вероятност да е пил, това е субективна вероятност». Но оценка на репрезентативността, какво по дяволите било това? Субективните вероятности играят важна роля в нашия живот. Започвали Дани и Амос. Решенията, които вземаме, заключенията, до които стигаме и обясненията, които предлагаме, Обикновено се основават на нашите оценки за вероятността на несигурни събития, като успеха в нова работа, резултата от политически избори или състоянието на пазара в тези и много други несигурни ситуации. Умът по природа не изчислявал правилния шанс. Какво правил тогава? Отговорът, който двамата сега предлагали, гласял. Той заменял законите на шанса с традиционни правила. Тези традиционни правила Дани и Амос нарекли евристика а първата евристика, която искали да изследват, нарекли репрезентативност или представителност. Когато хората правят преценки, твърдели двамата, те сравняват онова, което преценяват, с някакъв модел в главите си. Доколко приличат тези облаци на мисловния ми модел за наближаваща буря? Доколко тази язва прилича на мисловния ми модел за злокачествен рак? Отговаря ли Джереми Лин на мисловната ми картина за бъдещ играч от НБА? Дали този воинствен германски политически лидер прилича на идеята ми за човек, способен да дирижира геноцид? Светът не е само сцена. Той е и казино, а животът ни е хазартна игра. И когато хората пресмятат шансовете в коя да е житейска ситуация, те често правят преценки за сходство. Или странната нова дума репрезентативност. Имате някаква представа за общата популация буреносни облаци? стомашни язви, геноцидни диктатори или играчи на НБА и сравнявате конкретния случай с общата популация. Амос и Дани оставили незачекнат въпроса как точно хората си съставяли изобщо мисловни модели и как правили преценките си за сходство. Вместо това, заявили те, нека се фокусираме върху случаите, в които мисловният модел, който хората имат в главите си, е доста ясен. Колкото по-сходен е конкретният случай с представата в главата ви, толкова по-вероятно е да сметнете, че случаят спада към по-голямата група. Нашата теза, писали те, е, че в много ситуации събитието А се преценява като по-вероятно от събитието Б, винаги когато А се явява по-репрезентативно от Б, колкото повече баскетболистът прилича на мисловния ви модел за играч на НБА толкова по-вероятно е да го помислите за играч на НБА. Двамата имали догадката, че когато хората са ставили предценките си, те не правили просто случайни грешки, а правили нещо систематично погрешно. Чудноватите въпроси, които Дани и Амос били задавали на израелските и американските ученици, били замислени така, че да извадят наяве повтарящата се структура в човешката грешка. Проблемът бил коварен. Традиционното правило, което те били нарекли репрезентативност – или представителност не винаги грешало. Ако подходът на ума към несигурността понякога подвеждал, то било защото често пъти бил толкова полезен. В повечето случаи човекът, който може да стане добър играч на НБА, отговаря доста точно на мисловния модел за добър играч на НБА. Понякога обаче някой човек не отговаря. А в систематичните грешки, които Дани и Амос били подвели хората да направят, Бихте могли да зърнете природата на тези традиционни правила. Така, например, в семействата с 6 деца, редът на раждания мъжа ма-ма-ма-ма бил също толкова вероятен, колкото и же мъжа ма Но израелските деца, както почти всеки друг на планетата, както тяло да се окаже естествено, смятали, че же мъжа мъжа била по-вероятна последователност от раждания. Защо? Поредицата с пет момчета и едно момиче не отразява съотношението на момчета и момичета в популацията, обяснявали Дани и Амос. Тя е по-малко представителна. Нещо повече, когато трябвало да изберат по-вероятната последователност на ражданията в семействата с 6 деца – жа или ЖМ-мъжа-мъжа. Същите израелски деца в огромната си част избирали втората но двете последователности на раждания са еднакво вероятни. Защо тогава почти всички хора вярвали, че едната е много по-вероятна от другата? Защото, заявявали Дани и Амос, хората смятали реда на ражданията за случайен процес, а втората поредица изглеждала много по-случайна от първата. Естественият следващ въпрос кога нашият основан на традиционното правило подход към изчисляването на вероятностите води до сериозни грешки в сметките. Единият отговор бил, когато от хората се иска да преценят нещо, съдържащо компонент на случайност. Не било достатъчно оце, няваното несигурно събитие да прилича на общата популация, писали Дани и Амос, събитието трябва да отразява и свойствата на несигурния процес, чрез който е било породено, т.е. Ако процесът е случайен, резултатът трябвало също да изглежда случайен. Двамата не обяснявали как изобщо се образувал хорският мисловен модел за случайност. Вместо това казвали, нека разгледаме преценките, свързани с случайност, защото ние, психолозите, можем общо взето да постигнем съгласие относно мисловния модел на хората за нея. Лондончани през Втората световна война смятали, че германските бомби били хвърлени целенасочено, защото някои части от града били улучвани постоянно, докато други изобщо не били удрени. Статистиците по-късно доказали, че разпределението било точно каквото бихте могли да очаквате от случайна бомбардировка, хората намират за забележително съвпадение, когато двама ученици в една класна стая имат един и същи рожден ден – докато в действителност във всяка група от 23 души съществува над 50% шанс, двама от членовете и да са родени на една и съща дата. Ние имаме нещо като стереотип за случайност, който се различава от истинската случайност. В нашия стереотип за случайност липсват струпванията и конфигурациите, които се получават в истинските случайни поредици. Ако раздадете на случайен принцип 20 топчета на 5 момчета, по-вероятно е всъщност всяко от тях да получи по четири топчета колона 2-римско, отколкото да получат комбинацията от колона първо-римско. И все пак, американските колежани настоявали, че неравното разпределение от първата колона било по-вероятно от равното от втората. Защо? Защото колона първо-римско изглежда твърде закономерна, за да е резултат от случайен процес. От статията на Дани и Амос се очертавала една догадка. Ако умовете ни могат да бъдат подведени от нашите погрешни стереотипи за нещо толкова измеримо като случайността, колко ли много биха могли да се подведат те от други, по-неясни стереотипи? Средният ръст на възрастните мъже и жени в САЩ е съответно 178 см и 162,8 см. И двете разпределения са приблизително нормални, с стандартно отклонение от около 6,35 см. Изследовател подбрал една популация на случайен принцип и взел случайна извадка от нея. Каква е според вас вероятността той да е избрал мъжката популация, ако? Едно извадката се състои от един единствен човек, чийто ръст е 178 см, две извадката се състои от 6 души, чито среден ръст е 173 см. Вероятностите, давани най-често от участниците в експериментите, били в първия случай 8, 1, а във втория 2,5, 1 в полза на мъжката популация. Правилните вероятности са 16, 1 в първия случай и 29-1 едно във втория. Извадката от 6 души ви дава много повече информация от извадката от един човек. И все пак хората смятали, неправилно, че ако вземат един човек, висок 178 см, щяло да има по-голяма вероятност да са го извадили от мъжката популация, отколкото ако вземат 6 има души със среден ръст 173 см. Хората не е само пресмятали погрешно истинските вероятности в ситуацията. Те третирали по-малко вероятното твърдение като по-вероятно 14 го правили. Както предполагали Амос и Дани, защото виждали 178 см и си мислили, това е типичният мъж. Стереотипът за мъж ги заслепявал за вероятността да имат пред себе си висока жена. Определен град се обслужва от две болници. В по-голямата болница, всеки ден се раждат около 45 деца, а в по-малката всеки ден се раждат около 15 деца. Както знаете, около 50% от всички деца са момчета. Точният процент на момчетата обаче варира в различните дни. Понякога може да са повече от 50%, понякога по-малко. В продължение на една година, всяка болница записвала дните, в които над 60% от родените деца били момчета. Коя болница според вас е записала повече такива дни? Изберете едно. По-голямата болница, по-малката болница приблизително еднакво, т.е. с разлика до 5%. Хората сбъркали и тук. Типичният им отговор бил еднакво. Правилният отговор е по-малката болница. Колкото по-малък е размерът на извадката, толкова по-вероятно е тя да не е представителна за по-широката популация. Ние, разбира се, не искаме да кажем, че човек е неспособен да прецени влиянието на размера на извадката върху дисперсията на извадката, писали Дани и Амос. Хората могат да бъдат научени на вярното правило, може би дори не особено трудно. Но остава фактът, че те не следват вярното правило, оставени да действат по собствено усмотрение, на което озадаченият американски колежанин би могъл да отвърне. Всичките тези странни въпроси. Какво общо имат те с моя живот? Доста много, явно смятали Дани и Амос. В своя всекидневен живот, писали те, хората задават на себе си, и на другите въпроси от рода на Какъв е шансът това 12-годишно момче да стане учен, като порасне? Каква е вероятността този кандидат да бъде избран на поста? Каква е вероятността тази компания да прекрати дейността си? Двамата признали, че били ограничили въпросите си до ситуации, в които вероятността можела да бъде обективно изчислена, но били доста сигурни, че хората правили същите грешки и когато било по-трудно, или дори невъзможно да се знае вероятността. Когато да кажем предполагали с какво ще си изкарва прехраната едно малко момче, като порасне, те мислили в стереотипи. Ако отговаряло на мисловната им картина за учен, те предполагали, че ще стане учен и пренебрегвали априорната вероятност произволно дете да стане учен. Разбира се, не бихте могли да докажете, че хората преценяват погрешно вероятността в ситуация, в която е изключително трудно или дори невъзможно вероятността да се знае. Как бихте могли да докажете, че хората са стигнали до по-грешен отговор, след като не съществува верен отговор? Но ако преценките на хората се деформирали от репрезентативността, когато вероятността била познаваема, колко правдоподобно било техните преценки да са по-добри, когато веро и била пълна мистерия. Дани и Амос стигнали до първата си голяма обща идея. Умът разполагал с едни такива механизми за преценяване и решаване, които обикновено били полезни, но били в състояние да пораждат и сериозни грешки. Следващата статия, която направили в Орегонския изследователски институт, описва един втори механизъм Идея, която им била хрумнала само две седмици след първата. Не беше само репрезентативността, казва Дани. Ставаше и още нещо. Не беше само приликата за главието на новата статия, отново било по-скоро мистифициращо, отколкото осветляващо. Наличност, евристика за преценяване на честотата и вероятността. И отново авторите съобщавали резултатите от въпросите, които били поставили на студенти, главно от университета на Орегон където сега разполагали с безкраен резерв от лабораторни мишки. Били събрали в класните стаи много повече младежи, които трябвало да отговарят на чудновати въпроси без помощта на речник или някакъв текст. Изучена е частотата на поява на буквите в английски язик. Избран е един типичен текст и е записана относителната частота, с която различните букви от азбуката се срещат на първа и трета позиция в думите. Думите с по-малко от три букви са изключени от преброяването. Ще ви бъдат дадени няколко букви от азбуката и трябва да прецените дали тези букви се срещат по-често на първа или на трета позиция и да прецените съотношението на частотата, с която те се срещат на тези позиции. Буквата К. Дали е по-вероятно К да се срещне на една позиция, на три позиция? Отбележете едното. Моята оценка за съотношението на тези две стойности е едно. Ако мислите, да речем, че два пъти по-вероятно К да се появи като първа буква в английска дума, отколкото като трета, отбелязвате първото поле и записвате оценката си като две-едно. Това направи от типичният човек, както се оказало. Дани и Амос възпроизвели демонстрацията с други букви Р, А, Н и В. Всички тези букви се срещат в английската дума по-често на трета позиция, отколкото на първа в съотношение две към едно. И отново оценката на хората била систематично много погрешна. А тя била погрешна, предположили сега Дани и Амос, защото била деформирана от спомена. Просто било по-лесно да си припомниш думи, започващи с к, отколкото думи с к като трета буква. Колкото по-лесно хората успяват да извикат в ума си някакъв сценарий, колкото по-наличен е той за тях, за толкова по-вероятен го намират. Всеки факт или инцидент, който е особено ярък, скорошен или обичаен, или всичко, което силно занимава човека, има вероятност да бъде припомнен с особена лекота и съответно да получи несъразмерна тежест при всяка преценка. Дани Амос, били забелязали колко странно и често пъти ненадежно преизчислявали вероятностите собствените им умове в светлината на някакво скорошно или паметно преживяване. Например, след като минели с кола покрай някоя зловеща автомобилна катастрофа на шосето, те намалявали скоростта, усещането им за веро и атността да попаднат в катастрофа се променяло. След като били гледали филм драматизиращ ядрена война», започвали да се опасяват повече от ядрена война, Всъщност, има ли чувството, че имало по-голяма вероятност тя да се случи? Самата изменчивост на човешката преценка за вероятността, чувството за вероятност, можело да бъде променено от два часа в киното. Вече говорила нещо за надеждността на механизма, който преценявал тази вероятност. По-нататък двамата описали още девет също толкова странни мини-експеримента, разкриващи разнообразните номера, които паметта – Можела да изиграе на преценката. Дани мислял за тях до голяма степен като за зрителните иллюзии, които ги от психолозите, толкова обичани от него в младостта му, вмъквали в текстовете си. Виждаш ги, подвеждаш се от тях и искаш да разбереш защо. Двамата Самос разигравали по-скоро номера на ума, отколкото на окото, но ефектът бил подобен, а материалът, с който разполагали, изглеждал още по-изобилен. Те, например, четяли на орегонските студенти списъци с имена на хора. 39 имена, четени с тем по 2 секунди за име. Всички имена се разпознавали лесно като мъжки или женски. Някои от тях били имена на прочути хора – Елизабет Тейлър, Ричард Никсън. Други били имена на малко по-малко прочути хора – Лана Търнър, Уилям Фулбрайт. Единият списък се състоял от 19 мъжки и 20 женски имена, другият от 20 мъжки и 19 женски. Списъкът, в който имало повече женски имена, съдържал повече имена на известни мъже, а списъкът, в който имало повече мъжки имена, съдържал повече имена на известни жени. Нищо не подозиращите орегонски студенти, след като изслушвали списъка, трябвало да преценят дали в него имало повече имена на мъже или на жени. Те почти винаги преценявали на обратно. Ако списъкът съдържал повече мъжки имена, но женските били по-известни, хората мислили, че списъкът съдържал повече женски имена и съответно обратното. Всеки от въпросите имаше обективно правилен отговор, писали Амос и Дани, след като приключили със странните си мини експерименти. В много ситуации от реалния живот, в които се преценяват вероятности, това не е така. Всеки случай на економическа рецесия, успешна медицинска операция или развод е по същество уникален. А неговата вероятност не може да бъде оценена чрез проста сметка на примерите. Въпреки това, евристиката на наличността може да се прилага за оценяване на вероятността за подобни събития. Когато например преценява вероятността определена двойка да се разведе, човек може да потърси в паметта си подобни двойки, за които се сеща при този въпрос. Разводите ще изглеждат вероятни, ако са често срещани сред примерите, извлечени по този начин. И отново, идеята не била, че хората са тъпи. Това конкретно правило, с чиято помощ те преценявали вероятностите, колкото по-лесно ми е да го извлека от паметта си, толкова по-вероятно е често работело добре. Но ако зададете на хората ситуации, при които данните, необходими им за правилната преценка, се откриват трудно в паметта, а подвеждащите данни идват лесно на ум, те правят грешки. Следователно, писали Амос и Дани, Прилагането на евристиката на наличността води до систематични деформации. Човешката предценка се деформирала от запомнящото се. След като установили, както смятали, два от механизмите на ума за справене с несигурността, те естествено се запитали, има ли и други. Явно не са били сигурни. Преди да напуснат Юджин, те нахвърляли някои бележки за други възможности. Евристиката на условността, нарекли те една от тях при преценяването на нивото на несигурност във всяка ситуация, отбелязали те, хората правили неизказани предпоставки. При преценяването на печалбата на дадена компания, например, хората са склонни да предпоставят нормални условия за работа и да правят преценките си в зависимост от тази предпоставка, писали двамата в бележките си. Те не включват в преценките си възможността тези условия драстично да се променят поради война, саботаж, депресии или излизане от бизнеса на съществен конкурент, тук очевидно се крие от друг източник на грешки. Не само, че хората не знаели какво не знаят, но и не си правили труда да включат в сметките си своето незнание. Друга възможна евристика двамата нарекли за котвяне и нагаждане. За пръв път драматизирали нейните ефекти, когато дали на група средношколци 5 секунди, за да отгатнат отговора на един математически въпрос. Първата група тряб Вало да прецени следното произведение. 8Х, 7Х, 6Х, 5Х, 4Х, 2Х, 1. Втората група трябвало да прецени следното произведение. 1Х, 2Х, 4Х, 5Х, 6Х, 7Х, 8. 5 секунди не са достатъчни, за да се сметне наистина произведението. Децата трябвало да отгатват. Отговорите на двете групи би трябвало да са поне приблизително еднакви, но те не били, дори приблизително. Медианният отговор на първата група бил 2250. Медианният отговор на втората група бил 512. Верният отговор е 40320. Причината децата от първата група да предположат по-голямо число за първата поредица била в това, че те ползвали като изходна точка числото 8 докато децата от втората група ползвали числото едно. Било почти прекалено лесно да се драматизира този стра, нен трик на ума. Хората може ли да бъдат закотвени с информация, нямаща никаква връзка с задачата, която трябвало да решат. Така, например, Дани и Амос карали участниците да завъртят колело на късмета с подразделения, обозначени с числата от 0 до 100. После искали от участниците да преценят процента африкански държави в Организацията на Обединените нации. Хората, които били случили по-високо число на колелото, обикновено предполагали, че ООН не се състояла от по-висок процент африкански държави, отколкото хората, при които стрелката била попаднала на по-ниско число. Какво ставало тук? Дали закотвянето било евристика, тъй както били евристики представителността и наличността? Дали било улеснение, което хората на практика ползвали, за да отговорят удовлетворяващо за себе си на въпрос, чийто верен отговор не може ли да предугадят? Амос смятал, че било така. Дани смятал, че не било. Така и не постигнали достатъчно съгласие, за да напишат статия по въпроса. Вместо това го вмъкнали в резюметата на работата си. Трябваше да пъхнем някъде закотвянето, защото резултатът беше толкова впечатляващ, казва Дани но в резултат се оказахме с неясна представа, що е евристика. По-късно Дани ще каже, че е трудно да се обясни какво са правили двамата самос в началото. Как да обясниш понятийната мъгла? Казва той. Ние нямахме интелектуалните средства да разберем какво откриваме, дали изследвали деформациите или евристиката. Грешките или механизмите, пораждащи тези грешки. Грешките давали възможност да предложиш поне частично описание на механизма, Деформацията била характерният белег на евристиката. Деформациите също скоро ще ли да получат свои имена, като например уклон към скорошното и уклон към яснота. Но, издирвайки грешките, които самите те били допуснали и проследявайки ги до източника им в човешкия ум, Дани и Амос се били натъкнали на грешки без видима следа. Как следвало да разбират систематичните грешки, за които нямало явен механизъм, Наистина не можехме да се сетим за други, казва Дани. Механизмите, изглежда, бяха съвсем малко, тъй както никога не се опитали да обяснят защо умът си изгражда моделите, стоящи в основата на евристиката на представителността. Така те оставили до голяма степен на страна и въпроса защо човешката памет работела по такъв начин, че евристиката на наличността имала такава сила да ни подвежда. Фокусирали се изцяло върху различните номера, които тя можела да погажда. Колкото по-сложна и житейски правдоподобна била ситуацията, която човек трябвало да прецени, предположили те, толкова по-коварна била ролята на наличността. Онова, което хората правили при редица сложни проблеми от реалния живот, когато се опитвали да решат дали Египет ще нападне Израел, да речем, или дали съпругът ще напусне жена си заради друга жена, било да съставят сценарии. Историите, които си измисляме и които имат корените си в нашите спомени, на практика заменят оценките на вероятността. Създаването на убедителен сценарий има вероятност да ограничи бъдещото мислене. Писали Дани и Амос. Съществуват много данни, показващи, че след като една несигурна ситуация бъде възприета или интерпретирана по определен начин, става доста трудно тя да бъде видяна по какъвто и да било друг начин. Но тези истории, които хората си разказвали сами, били деформирани от наличността на материала, използван за създаването им. Образите на бъдещето се оформят от опита от миналото, писали двамата, преобръщайки с главата надолу прочутата сентенция на Сантаяна за значимостта на историята. Онези, които не помнят миналото, са обречени да го повтарят. Онова, което хората помнят от миналото, било вношението на Дани и Амос има вероятност да изопачи преценката им за бъдещето. Ние често решаваме, че някакъв изход е изключително невероятен или невъзможен, защото сме неспособни да си представим верига от събития, която би могла да го причини. Недостатъкът често е в нашето въображение, Историите, които хората си разказвали сами, когато вероятностите били или непознати, или непознаваеми, естествено били твърде елементарни тази тенденция да се разглеждат само относително прости сценарии, заключили двамата, може да има особено очебийни ефекти в ситуациите на конфликт. Там собствените настроения и планове на човек са много по-налични за него, отколкото онези на опонента. Не е лесно да се възприеме противниковата гледна точка към шахматната дъска или бойното поле въображението, изглежда се ръководело от правила. Тези правила ограничавали мисленето на хората за един еврейн, живеещ в Париж през 1939 година, било много по-лесно да си създаде история, че германската армия ще се държи горе-долу, както през 1919 година, например, отколкото да си състави история, в която тя да се държи като през 1941 година, колкото и е убедителни да са доказателствата, че този път нещата са различни. 7. Правилата на предсказанието Амос обичал да казва, че ако ти бъде предложено да направиш нещо, да отидеш на парти, да изнесеш реч, да си мръднеш пръста, никога не трябва да отговаряш веднага, дори и да си сигурен, че искаш да го направиш. Изчакай един ден, казвал Амос. И ще се удивиш колко много от поканите, които вчера би приел, ще ги откажеш, след като си имал един ден за размисъл естествено продължение на правилото му за справене с претенциите, към времето му бил подходът му към ситуациите, от които искал да се измъкне. Човек озовал се заклещен на някаква отекчителна среща или коктейлно парти, често намира за трудно да измисли някакъв предлог да се измъкне. Правилото на Амос, когато искал да си тръгне от някакво събиране, било просто да стане и да си тръгне. Просто тръгни и ще се изненадаш колко изобретателен ще станеш, и колко бързо ще намериш думи за извинение, казвал той. Отношението му към затрупващия хаос на всекидневието било в крак с стратегията му за справяне с обществените изисквания. Ако не се проклинаш сам веднъж месечно, задето си изхвърлил нещо, значи не изхвърляш достатъчно, казвал той. Всичко, което не му изглеждало очевидно важно, Амос изхвърлял и така онова, което запазвал, придобивало интереса на нещата, оцелели от безмилостна чистка. Сред малко вероятните оцелели е едно листче с няколко зле напечатани думи на него, взети от разговорите му с Дани през пролета на 1972 година, когато времето им в Юджин наближавало края си. Поради някаква причина Амос го запазил. Хората предсказват, като си измислят истории. Хората предсказват много малко и обясняват всичко хората живеят в несигурност, независимо дали им харесва или не. Хората вярват на всяко обяснение, стига да съответства на фактите. Предупреждението е било на стената, просто масти лото е било невидимо. Хората често работят усърдно, за да се здобият с информация, която вече имат, и да избегнат новото знание. Човекът е детерминистично устройство, захвърлено в пробабилистична вселена. В този матч изненадите са очаквани. Всичко, което вече се е случило – трябва да е било неизбежно. На пръв поглед, това прилича на стихотворение. В действителност, то било начален материал за следващата им статия с Дани, която щяла да бъде и първият им опит да представят мисленето си по начин, който би могъл да повлияе пряко света извън тяхната дисциплина. Преди да се върнат в Израел, те били решили да напишат статия за това, как хората правят предсказание. Разликата между преценка и предсказание не била така очевидна за всички. Както била за Амос и Дани. За хорския начин на мислене предценката, той изглежда като добър израелски офицер, предполага предсказание, той ще стане добър израелски офицер. Така както предсказанието предполага някаква предценка, без предценка как бихте могли да предсказвате. Според Дани и Амос имало разлика. Предсказанието е предценка, която е свързана с несигурност. Адолф Хитлер е убедителен оратор, е преценка, на която няма какво да възразите. Адолф Хитлер ще стане канцлер на Германия, е, поне до януари 1933 г. Предсказание за несигурно събитие, което в крайна сметка ще се докаже като вярно или погрешно. Заглавието на следващата статия на Дани и Амос било върху психологията на предсказанието. Когато правят предсказания и преценки в условия на несигурност, писали двамата. Хората изглежда не следват математиката на вероятността или статистическата теория на предсказанието. Вместо това те разчитат на ограничен брой евристики, които понякога произвеждат разумни съждения, а понякога водят до дълбока и систематична грешка. Хвърляйки поглед назад, статията като че води началото си малко или много от опита на Дани в Израелската армия. Хората, натоварени да пресяват израелските младежи, не били в състояние да предскажат кои от тях ще станат добри офицери, а хората, отговорни за офицерската школа, не били в състояние да предскажат кой от изпратената им група ще има успех в битката или дори в рутинната ежедневна работа по ръководството на войската. Дани и Амос веднъж прекарали цяла вечер в шеговити опити да предскажат бъдещите професии на малките деца на приятелите си и се изненадали сами от лекотата и увереността, с която го направили. Сега те се опитвали да проверят как хората предсказват нещо, или по-скоро да драматизират начина, по който хората използват така наречената вече от тях евристика на представителността, за да предсказват нещо. За тази цел обаче, трябвало да им дадат нещо за предсказване. Двамата решили да поискат от участниците да предскажат бъдещето на студент, описан само с няколко личностни черти, който щял да учи в университет от девете основни направления на висшето образование в САЩ, по онова време, кое щял да следва той. Двамата започнали като поискали от участниците да преценят процента студенти във всяко направление. Ето ги средните стойности на предположенията. Бизнес – 15%. Компютърни науки – 7%. Инженерство – 9%. Хуманитаристика и образование – 20%. Право – 9% библиотечни науки – 3%, медицина – 8%, физически науки и науки за живота – 12%, социални науки и социална работа – 17%. За всеки, опитващ се да предскаже в коя област на обуче, ние попада даден човек, тези проценти би трябвало да служат като базов процент. Тоест, ако не знаете изобщо нищо за конкретен студент, но знаете, че 15% от всички висшисти следват бизнес администрация. И трябва да предскажете вероятността въпросният студент да учи в бизнес училище, би трябвало да предположите 15%. Това е един удобен начин на мислене за тези базови проценти. Те са онова, което бихте предсказали, ако нямахте никаква информация. Сега Дани и Амос си поставили за цел да драматизират онова, което ставало. Когато дадете на хората някаква информация. Но каква информация? Дани прекарал един ден в Орегонския изследователски институт в Тързания по въпроса и бил толкова погълнат от задачата, че останал цялата нощ, създавайки нещо, което по това време изглеждало като стереотипа на студент по компютърни науки. Нарекал го Том У. Том У. е високо интелигентен, макар че му липсва истинска креативност. Има потребност от ред и яснота и от спретнати и подредени системи, в които всяка подробност си има подходящото място. Писането му е по-скоро безлично и механично, оживявано на моменти от малко грубовати каламбури и проблясъци на въображение в научно-фантастичен стил. Има силен стремеж към компетентност. Изглежда няма особено разбиране и особено съчувствие към другите хора и не обича да общува с тях. Егоцентричен, той все пак има дълбоко морално чувство. Дани и Амос – ще ли да поискат от една група участници, нарекли я групата на сходството, да преценят доколко сходен бил Том с студентите от всяка от деветте области. Това било просто с цел да се установи коя образователна област била най-представителна за Том У. После ще ли да дадат на втора група, така наречената от тях група на предсказанието, следната допълнителна информация. Предходното описание на личността на Том у е било написано от един психолог през последната година на Том в средното училище въз основа на проективни тестове. По настоящем Том у е студент. Моля подредете следните девет области на студентска специализация според вероятността Том сега да е студент във всяка от тях. Те не е само давали на своите участници описанието, но и ги информирали, че то далеч не било надежно описание на Том У. Като начало, че е било написано от психолог. По-нататък, те съобщавали на участниците, че оценката е била направена години по-рано. Онова, което АМОС и Дани подозирали, защото го били тествали първо върху себе си. Било, че хората на практика ще скочат от предценката за прилика. Този тип звучи като да е компютърен учен към някакво предсказание. Този тип трябва да е компютърен учен и ще пренебрегнат както базовия процент. Само 7% от всички студенти са компютърни учени, така и съмнителната надежност на описанието на личността. Първият пристигнал на работа на сутринта, когато Дани завършил своето описание, бил един орегонски изследовател на име Робин Дос. Дос имал подготовка по статистика и бил легендарен със строгостта на мисленето си. Дани му връчил описанието на Том у. Той го прочете и се усмихна лукаво. Сякаш го беше отгатнал, казва Дани. И обяви, компютърен учен. След това вече не се безпокоях, как щяха да се представят орегонските студенти. Изправени пред задачата, орегонските студенти изобщо не обръщали внимание на всички обективни данни, следвали вътрешния си усет и предсказвали с голяма сигурност, че Том убил компютърен учен. След като установили, че хората биха оставили стереотипът да изкривява преценката им, Амос и Дани по-нататък се запитали – ако хората са готови да правят и рационални предсказания, възоснова на такъв тип информация, какви ли предсказания биха направили, ако им дадем информация без всякаква връзка с случая, докато си подхвърляли идеята, че биха могли да засилят увереността на хората в техните предсказания, давайки им произволна информация, независимо колко безполезна. Смехът, който можел да се чуе иззад затворената врата, трябва да е ставал все по-грамогласен. Накрая Дани създал още един персонаж. Нарекал го Дик. Дик е на 30 години. Женен, без деца, човек с големи способности и силна мотивация, той дава заявка за успех в своята област. Харесване от колегите си. След това провели нов експеримент. Той бил вариант на експеримента с турбичката с чипове, за който Амос и Дани били спорили на семинара на Дани в Еврейския университет казали на участниците, че били избрали един човек от група от 100 души, 70 от които са инженери, а 30 адвокати. После ги попитали. Каква е вероятността избраният човек да е адвокат? Участниците отговорили правилно, че тя е 30%. А ако им кажете, че правите същото, но от група с 70 адвокати и 30 инженери, те казвали правилно, че имало 70% вероятност избраният човек да е адвокат. Но ако им кажете, че сте избрали не някакъв безимен човек, а един тип на име Дик, и им прочетете описанието му, което не съдържа каквато и да било информация, която да ви помогне да отгатнете с какво се изкарва прехраната Дик, те предполагали, че има равна вероятност Дик да е адвокат или инженер, независимо от коя група бил взет. Очевидно хората реагират различно, когато не получават никаква конкретна информация, и когато получават безполезна информация, писали Дани и Амос. Когато не е зададена конкретна информация, априорните вероятности се използват правилно. Когато са зададени безполезни конкретни данни, априорните вероятности се пренебрегват. Върху психологията на предсказанието съдържала още много. Например, Дани и Амос показвали, че тъкмо факторите, които правили хората по-уверени в предсказанията, правили същите тези предсказания по-малко точни. И в крайна сметка се връщала към проблема, който интригувал Дани още от времето, когато за пръв път бил наед да помогне на Израелската армия да преосмисли начина, по който подбирала и обучавала постъпващите новобранци. Инструкторите в школа за леци възприели политика на системно положително подкрепене, препоръчвано от психолозите. Те подкрепили словесно всяко успешно изпълнение на полет на маневра. След известен опит, с този подход на обучение, инструкторите заявили, че, обратно на психологическата доктрина, високата похвала за добро изпълнение на сложни маневри, обик, новено води до влушаване на изпълнението при следващия опит. Какво би трябвало да каже психологът в отговор на това? Участниците, на които поставили този въпрос, предлагали най-различни видове съвети. Те предполагали, че похвалата на инструкторите не действала, защото заради нея пилотите ставали прекалено самоуверени. Намеквали, че инструкторите не знаели какво говорят. Никой не видял онова, което видял Дани, че като тенденция пилотите ще ли да се представят по-добре след особено лоша маневра или по-зле, след особено добра, дори ако никой не бил казал нищо. Неспособността да прозре силата на регресията към средната стойност оставя човек сляп за природата на света около него. Цял живот ние сме потопени в една система, която най-често ни възнаграждава, задето наказваме другите и ни наказва, задето ги възнаграждаваме. Когато пише ли първите си статии, Дани и Амос, няма ли предвид определена публика? Техни читатели ще ли да бъдат шепата академични учени, абонирани за високо специализираните професионални психологически списания, в които публикували двамата? към лятото на 1972 година, те вече били прекарали по-голямата част от три години в разкриване на начините, по които хората преценявали и предсказвали, но примерите, които използвали за унагледяване на идеите си, били почерпани всичките директно от психологията или от странните, привидно изкуствени тестове, които давали на средношколци и колежани. И все пак двамата били сигурни, че прозренията им били в сила навсякъде по света, където хората преценявали вероятности и вземали решения. Те усетили, че трябвало да намерят по-широка аудитория. Следващата фаза на проекта ще бъде посветена главно на разширението и приложението на настоящата работа към други професионални дейности от високо ниво, например економическо планиране, технологично прогнозиране, вземане на политически решения, медицинско диагностициране и оценяване на юридически доказателства писали те в изследователското си предложение. Надявали се отбелязалите решенията, вземани от експертите в тези области, да бъдат значително подобрени чрез осъзнаването от страна на експертите на собствените им деформации и чрез разработването на методи за намаляване и противодействие на източниците на деформация в преценката. Двамата искали да превърнат реалния свят в лаборатория. Вече не само студентите ще ли да бъдат техни лабораторни мишки, но и лекарите – съдиите и политиците. Въпросът бил как да го постигнат. По време на своята година, в Юджин, те неизбежно усетили растящия интерес към работата им. Това беше годината, в която наистина стана ясно, че сме напипали нещо, припомня си Дани. Хората започнаха да се отнасят с уважение към нас, ърв Бидерман, по това време гостуващ доцент по психология в Станфордския университет, Чул Дани да изнася една лекция за евристиките и деформациите в Станфорд в началото на 1972 година. Спомням си, че се прибрах вкъщи след лекцията и казах на жена ми: Този ще спечели Нобелова награда за економика. Припомня си, Бидерман. Бях абсолютно убеден. Това беше психологическа теория за економическия човек. Помислих си, какво по-добро от това за това се получават всичките тези и рационалности и грешки. Те произхождат от вътрешните механизми на човешкия ум. Бидерман бил приятел Самос от Университета на Мичиган, а сега бил член на факултета в Штатския университет на Нью Йорк в Бъфало. Онзи Амос, когато познавал, бил погълнат от може би важните, но вероятно нерешими и определено неразбираеми проблеми на измерването. Не бих поканил Амос в Бъфало да говори за това, казва Бидерман, тъй като никой не би го разбрал, нито би се заинтересувал от това. Но тази нова работа, която Амос явно вършил с Дани Канеман, била зашеметяваща. Тя потвърждавала чувството на Бидерман, че повечето напредък в науката се дължи не на моментите на Еврика, а на Хеме, това е любопитно. Той убедил Амос да мине през Бъфало през лятото на 1972 година на път от Орегон към Израел. В рамките на една седмица Амос изнесъл пет различни лекции за своята работа с Дани, всяка насочена към различна група учени. Всеки път залата била претъпкана и 15 години по-късно, през 1987 година, когато Бидерман се преместил от Бъфало в университета на Миннесота, хората все още говорили за лекциите на Амос. Амос посветил лекции на всяка от евристиките, които били открили двамата здани, както и една на предсказанието. Но лекцията, която оставила следа в съзнанието на Бидерман, била петата и последна лекция. Историческа интерпретация. Преценката в условия на несигурност я бил нарекал Амос. С едно ловко преобръщане той показал на цяла зала професионални историци до каква степен човешкият опит би могъл да се преосмисли по свеж, нов начин, ако бъде погледнат през обектива, който били създали двамата здани. В хода на нашия професионален и личен живот, ние често се натъкваме на ситуации, които изглеждат озадачаващи на пръв поглед. За нищо на света не можем да проумеем. Защо господин Десето римско е действал по определен начин, не можем да разберем как експерименталните резултати са се оказали такива, каквито са се оказали и така нататък. Най-често обаче в много кратко време стигаме до някакво обяснение, хипотеза или интерпретация на фактите, което ги прави разбираеми, свързани или естествени. Същото явление се наблюдава при възприятието. Хората са много добри в откриването на конфигурации и тенденции в случайни данни. В противоположност на умението ни да измисляме сценарии, обяснения и интерпретации, нашата способност да оценяваме тяхната вероятност, или да ги преценяваме критично, е силно неадекватна. Приемем ли веднъж конкретна хипотеза или интерпретация? Ние силно надценяваме вероятността на тази хипотеза и намираме за много трудно да видим нещата по какъвто и да било друг начин. Амос проявил учтивост. Той не заявил, както често правил, удивително е колко скучни са книгите по история, като се има предвид колко много в тях трябва да е измислено онова, което казал било дори може би още по-шокиращо за публиката му. Подобно на останалите хора, историците били поддатливи на когнитивните деформации, описани от него и Дани. Историческата оценка, казвал той, била част от един по-широк клас процеси, свързани с интуитивната интерпретация на данните. Историческите оценки страдали от деформации. Като пример, Амос разказал за изследванията, провеждани по онова време от един негов студент в еврейския университет, Барух Фишхов. Когато Ричард Никсън обявил изненадващото си решение да посети Китай и Русия, Фишхов помолил някои хора да определят вероятностите на един списък с възможни резултати. Да речем, че Никсън ще се срещне с председателя Мао поне веднъж, че Съединените щати и Съветският съюз ще създадат съвместна космическа програма, че група съветски евреи ще бъдат арестувани заради опита си да говорят с Никсън и така нататък. След пътуването Фишхов помолил същите хора да си припомнят вероятностите, които били приписали на всеки вариант. Спомените им за вероятностите, които били приписали на различните варианти, се оказали силно деформирани. Всички вярвали, че са дали по-високи вероятности за случилото се, отколкото били дали действително те силно надценявали вероятностите, които били приписали на онова, което наистина се било случило. Тоест, след като веднъж вече знаели изхода, те го смятали за далеч по-предсказуем, отколкото го били мислили преди, когато се били опитвали да го предскажат. Няколко години след като Амос описал работата на своята публика в Бъфало, Фишхов нарекал това явление «Деформация на ретроспекцията е едно». В своята лекция пред историците Амос Описал риска на тяхната професия тенденцията да вземат фактите, които били наблюдавали, пренебрегвайки многото факти, които не били или не можели да наблюдават и да ги напасват гладко към един убедително звучащ разказ. Твърде често ние се оказваме неспособни да предскажем какво ще се случи. И все пак в последствие обясняваме с голяма самоувереност онова, което действително се е случило. Тази способност да обясняваме онова, което не можем да предвидим. Дори при липсата на всякаква допълнителна информация представлява важна, макар и трудноловима слабост на мисленето ни. Тя ни кара да вярваме, че съществува един не чак толкова несигурен свят, отколкото съществува реално. И че ние не сме чак толкова умни, колкото реално бихме могли да бъдем. За в едно кратко Есе Фишхов по-късно си припомня как идеята го споходила за пръв път на семинар на Дани, че тяхме защо не ходя на конференции представящи единични случаи на Пол Мил, 1973. Едно от многото му прозрение беше свързано с пресиленото усещане на клиницистите, че са знаели през цялото време как е щял да се развие случаят. Разговорът за идеята на Мил на Фишхов да се замисли за начина, по който израелците винаги претендирали, че са предвидили на практика непредвидими политически събития. Фишхов си помислил, ако сме толкова прозорливи, защо не управляваме ние света? След това се заел да разбере колко точно прозорливи били хората, които смятали себе си за прозорливи. Бележка на автора, защото ако сме в състояние утре да обясним онова, което днес не можем да предскажем, без някаква допълнителна информация, освен знанието за реалния изход, значи този изход трябва да е бил предварително обусловен и ние би трябвало да успеем да го предскажем. Фактът, че не сме могли, се приема като знак за ограничения ни интелект, а не за несигурността, царяща в света. Твърде често ни иде да се проклинаме сами, задето не сме успели да предвидим онова, което по-късно изглежда неизбежно. Доколкото ни е известно, предупреждението трябва да е било на стената през цялото време. Въпросът е, било ли е видимо мастилото? Не само спортните коментатори и политическите капаци, те ти ревизирали коренно своите разкази или пренасяли фокуса, така че историите им да съответстват на онова, което току-що се било случило в матча или на изборите. Историците също налагали фалшив ред върху случайни събития, навярно без дори да осъзнават, че го правят. Амос имал един израз за това. Пълзящ детерминизъм го наричал той и нахвърлял в бележките си един от многото му пасиви. Онзи, който вижда миналото като лишено от изненади, е Обречен на бъдеще, пълно с изненади. Неверният възглед за случилото се в миналото, прави потрудно да се види онова, което може да стане в бъдеще. Историците в публиката му, разбира се, се гордеели със своята способност да изграждат от фрагментите на някаква минала действителност, обяснителни разкази за събитията, благодарение, на които те в ретроспекция изглеждали почти предсказуеми. Единственият въпрос, който оставал, бил защо хората в разказа му не били съзрели онова, което историкът сега съзирал. Всички историци дойдоха на лекцията на Амос. Припомня си Бидерман. И си тръгнаха пребледнели. След като чул Амос да обяснява как умът подреждал историческите факти по начини, които придавали на миналите събития далеч по-малко несигурен и много по-предсказуем вид, Бидерман бил сигурен. Че работата на Амос и Дани би могла да засегне всяка дисциплина, в която експерти трябва да оценяват вероятностите на несигурна ситуация, което ще рече обширни области от човешката дейност. И все пак идеите, които Дани и Амос произвеждали, все още били до голяма степен ограничени до академичните среди. Някои преподаватели, повечето, по психология били чували за тях. И никой друг. Изобщо не било ясно как двама души, работещи в относителна неизвестност в Еврейския университет, биха могли да разпространят новината за откритията си сред хората извън тяхната област. В ранните месеци на 1973 г., след като се върнали в Израел от Юджин, Амос и Дани започнали работа по една дълга статия, обобщавайки резултатите си, искали да съберат на едно място главните идеи на четирите статии, които вече били написали, и да оставят читателите сами да решат как да ги разбират. Решихме да представим работата като това, което беше. Психологическо изследване, казва Дани. Щяхме да оставим големите изводи на другите. Двамата Самос са били съгласни, че списание Science им предлагало най-добрата надежда да достигнат до хора от области извън психологията. Статията им била не толкова написана, колкото конструирана. Едно изречение на ден беше добър резултат казва Дани, докато я съставяли, се натъкнали на очевиден път, както им се сторило, по който идеите им да навлязат във всеки днев ния човешки живот. Те били много впечатлени от решението да сееш урагани. Статия, чийто са автор бил Станфордският професор Рон Хауърд. Хауърд бил един от основателите на една нова област, наречена анализ на решенията. Неговата идея била да накара хората вземащи решения, да припишат вероятности на различните изходи, да разкрият в явен вид мисленето, вложено в решенията им, преди още да ги вземат. Как да се справят с пагубните урагани било пример за проблем, при който отговорните лица може ли да използват помощта на анализаторите на решение. Ураганът Ками току-що бил помел голяма ивица от крайбрежието на щата Мисисипи и очевидно можело да нанесе и много повече щети. Да кажем, ако бил връхлетял Нью Орлиинс или Маями, метеоролозите смятали, че вече имат метод, като внесат сребърен йодит в бурята, да намалят силата на урагана и евентуално дори да променят пътя му. Засявката на ураган, обаче, не била проста работа. В момента, в който държавата се намесела в бурята, тя вече била замесена в щетите, които тази буря евентуално щяла да нанесе обществеността и съдилищата едва ли ще ли да отдадат на държавата заслугата за онова, което не се било случило, защото кой би могъл да каже със сигурност какво би станало, ако държавата не се била намесила. За разлика от това, обществото щяло да държи своите лидери отговорни за щетите, нанесени от бурята, където и да ударяла тя. Статията на Хауърд изследвала как държавата би могла да реши какво да прави а това било свързано с преценяване на вероятностите за различни изходи. Но начинът, по който анализаторите на решения разкривали вероятностите, съдържащи се в ума на експертите по урагани, бил много странен в очите на Дани и Амос. Анализаторите показвали на правителствените експерти по засяване на урагани едно колело на късмета, на което, да речем, една трета от слотовете били оцветени в червено. И ги питали – на кое бихте заложили по-скоро, на червения сектор, на това колело, или на това, че засятият ураган ще причини материални щети за над 30 милиарда долара? Ако специалистът по урагани кажел, че би заложил по-скоро на червено, той казвал, че според него вероятността ураганът да причини щети за над 30 милиарда долара е под 33%. Тогава анализаторите на решение му показвали друго колело, да речем – с 20% от слотовете отсветени в червено. И правили това, докато процентът червени слотове не съвпаднал с усещането на специалиста за вероятността ураганът да причини материални щети за над 30 милиарда долара. Те просто приемали, че експертите по засяване на урагани имали способността да оценяват правилно шансовете за крайно несигурни събития. Дани и Амос вече били показали, че способността на хората да преценяват вероятности е спъвана от различни механизми, прилагани от ума, изправен пред несигурност. Двамата смятали, че биха могли да използват новото си разбиране за систематичните грешки в човешката преценка, за да подобрят тази преценка и по този начин да подобрят процеса на вземане на решение. Например, оценката на всеки човек за вероятността през 1973 г крайбрежието да бъде връхлетяно от пагубна буря неизбежно би била изкривена от лекотата, с която всеки си спомнял неотдавнашния си опит от урагана Ками. Но как точно било изкривена тази преценка, мислехме, че анализът на решенията ще завладее света, а ние ще сме от помощ, казва Дани, Водещите анализатори на решенията били скупчени около Рон Хауърд в Менлок парк, Калифорния, на едно място, Наречено Станфордски изследователски институт. През есента на 1973 г. Дани и Амо заминали да се срещнат с тях. Но още преди да измислят как точно да прокарат в реалния свят своите идеи за несигурността, самата несигурност се намесила. На 6 октомври армиите на Египет и Сирия, с пехота, самолети и пари от още цели 9 арабски страни започнали нападение срещу Израел. Анализаторите от израелското разузнаване рязко били недооценили вероятността за каквото и да било нападение, още по-малко пък координирано. Армията била хваната неподготвена. На Голандските възвишения стотина израелски танка били изправени пред 1400 сирийски танка. Край Суецкия канал един гарнизон от 500 израелски войници и три танка бързо били прегазени от 2000 египетски танка и 100 000 египетски войници едно хладно, безоблачно и прекрасно утро в Мело парк Амос и Дани чули новината за потрясаващите израелски загуби. Те се втурнали към летището за първия самолет към дома, за да се бият в още една война. 8. Вирусно разпространение Младата жена, която го извикали да прегледа в този летен ден, все още била в състояние на шок. Доколкото Дон Ределмайер разбирал, колата й се била забила челно в друга кола, преди няколко часа и линейката е откарала направо в болница Сънибрук. Жената била цялата изпотрошена. Щупванията на някои кости вече били установени, други, както станало ясно по-късно, не били. Били открили множество фрактури на глезените, краката, бедрата и лицето. Пропуснали фрактурите на ребрата и, но чак когато я докарали в операционната на Сънибрук, си дали сметка, че нещо не е наред със сърцето й. Сънибрук бил първият и най-голям регионален травматологичен център, един изблик от червено кафяви тухли в тихо предградие на Торонто. Била започнала живота си като болница за войници, завръщащи се от Втората световна война, но след като ветераните измрели, предназначението му се изместило. През 60-те години държавата завършила строежа на онова, което в най-широката си част щяло да бъде 20 лен, това магистрала през Онтарио тази магистрала щяла да стане и най-натовареният път в Северна Америка. А един от най-оживените и участъци минавал недалеч от болницата. Касапницата от шосе 40 401 дало нов живот на болницата. Санибрук бързо си спечелил славата на място за лечение на жертви на автомобилни катастрофи. Способността му да се справя с един вид медицински травми неизбежно и привличала и други видове травми. Бизнесът поражда бизнес обяснявал един от администраторите на Санибрук в началото на 21 век. Санибрук била редовната дестинация не само за жертвите на АФ, автомобилни злополуки, но и за самоубийците, ранените полицаи, старите хора, паднали някъде, бременните с сериозни осложнения, строителните работници, пострадали на обекта и оцелелите от страховити катастрофи с негоходи които били евакуирани с изненадваща частота от дивия канадски север. Заедно с травмите идвали и осложненията. Много от пострадалите, които се появявали в Сънибрук, имали повече от един проблем. Тук идвала ролята на Ределмайер, по природа генералист, а по подготовка интернист, неговата работа в травматологичния център до някъде била да проверява диагнозите на специалистите за мисловни грешки. Не беше казано открито, но беше ясно, че той ще служи като проверка за мисленето на другите, казва Боб Фаулър, епидемиолог в Сънибрук, за това как протича мисленето им. Той поддържа хората честни. Първия път, когато се срещат с него, те се сепват. Кой по дяволите е този тип и защо ми дава обратна връзка? Но той е симпатичен, поне при втората среща фактът, че лекарите в Санибрук били оценили нуждата от човек, който да прави проверка на мисленето им смятал Ределмайер, показвал колко много се била променила професията, откакто той бил навлязал в нея в средата на 80-те години. Когато започвал, лекарите се представяли като непогрешими експерти. Днес във водещия регионален травматологичен център на Канада имало място за познавач на медицинските грешки. Болницата сега се разглеждала не просто като място за лекуване на болни, но и като машина за справяне с несигурността. Винаги, когато има несигурност, трябва да има и преценка, казва Ределмайер. А винаги, когато има преценка, има и възможност човек да сбърка. Всяка година в Северна Америка повече хора умират в резултат на предотвратими инциденти в болниците, отколкото в автомобилни катастрофи, което е показателно. Неприятности с пациентите често изтъквал Ределмайер, когато бивали местени без изключително внимание от едно място в болницата до друго. Неприятности се случвали, когато паци енти били лекувани от лекари и сестри, които били забравили да си измият ръцете. Неприятности ставали дори с хора, които натискали бутоните на болничните асансьори. Редел Майер всъщност бил съавтор на една статия по темата – бутоните на асансьорите като неосъзнати източници на бактериална колонизация в болниците. За едно от изследванията си, той взел проби от 120 асансьорни бутона и 96 туалетни седалки в три големи болници в Торонто и привел доказателства, че било далеч по-вероятно да се заразите с някаква болест от асансьорните бутони. Но от всички неприятности, които се случвали на хората в болниците, онази, която най-много занимавала Редел Майер, била неправилната клинична оценка. Лекарите и сестрите също били хора. Понякога те пропускали да видят, че информацията, която им давали пациентите, била ненадежна. Пациентите, например, често казвали, че се чувстват по-добре и може наистина да вярвали, че се подобряват, докато всъщност не преживявали истинска промяна в състоянието си. Лекарите обикновено обръщали внимание, главно на онова, на което се искало от тях да обръщат внимание и пропускали по-голямата картина. Те понякога не успявали да забележат онова, което не им било пряко възложено да забелязват. Едно от нещата, на които ме научи Дон, беше колко важен е огледът на стаята, когато пациентът не е в нея, казва Джон Зипурски, ръководител на стъжантите в Сънибрук. Погледни под носа му с храна. Ял ли е? За дълъг престой ли си е донесъл багаж? Или за кратък? Разхвърлена ли е стаята? Или подредена? Веднъж влязохме в стаята, а пациентът спеше. Аз се канех да го събудя, а Дон ме спря с думите. Можеш да научиш много неща за хората, като просто ги наблюдаваш. Лекарите били склонни да виждат само онова, което били обучени да виждат. Това било друга съществена причина с пациентите в болниците да се случват неприятности. Пациентът получава лечение за нещо, което очевидно не му е наред от специалист който не си дава сметка за възможността да не е наред и нещо не толкова явно. Не толкова очевидното нещо понякога може да убие човека. Състоянието на хората, усъкатени на шосе 401, често било толкова тежко, че най-очевидните неща, които не им били наред, изисквали пълното внимание на медицинския персонал и незабавна реакция. Но за майната млада жена, която била дока рана в спешното отделение на Съни направо от челния и автомобилен сблъсък, с нейните множество изпотрошени кости, изправила лекуващите е хирурзи пред обезпокоителен проблем. Сърдечният и ритъм бил станал крайно неравномерен, или пропускал удари, или добавял допълнителни. Тъй или иначе, при нея не било наред не само едно нещо. Веднага след като травматологичният център извикал Ределмайер в операционната, лекарите диагностицирали проблема със сърцето й, или си мислели, че са го направили? Младата жена запазила достатъчно съзнание, за да им каже, че в миналото е имала проблеми с свръхактивна щитовидна жлеза. Свръхактивната щитовидна жлеза може да предизвика неравномерен сърдечен ритъм. И така, когато Ределмайер пристигнал, екипът вече нямал нужда от него, за да изследва източника на неравномерния ритъм, а за да вземе мерки по въпроса. На никого в операционната нямало да му мигне око то, ако Ределмайер бил наредил лекарства за хипертиреоидизъм, вместо това той поискал от всички да забавят темпото. Да изчакат. Само за момент. Само за да направят проверка на мисленето си. И да се уверят, че не се опитват да вкарат на сила фактите в една лесна, съгласувана, но в крайна сметка погрешна история. Нещо го безпокояло. Както обяснява по-късно, хипертиреоидизмът е класическа причина за нередовен сърдечен ритъм, но той е рядка причина за нередовен сърдечен ритъм. Чувайки, че младата жена е имала в миналото прекалено производство на хормони от щитовидната жлеза, медицинският екип в спешното отделение бързо бил приел предположението, привидно основателно, че свръхактивната и щитовидна жлеза. Е предизвикала опасното биене на сърцето й. Медиците не си били дали труда да помислят за статистически далеч по вероятните причини за неравномерен сърдечен ритъм. Както сочил опитът на Ределмайер, лекарите не мислили статисти чески. 80% от лекарите не мислят, че вероятностите се отнасят за техните пациенти, казва той. Също както 95% от женените двойки не вярват, че 50% ниво на разводите се отнася за тях а 95% от пияните шофьори не смятат, че статистиката, според която е по-вероятно да загинеш, ако караш пиян, отколкото ако караш трезвен, се отнася за тях. Редел Майер поискал от екипа на спешното отделение да потърси други, статистически по-вероятни причини за неравномерния сърдечен ритъм на жената. И тогава открили колапса на белия и дроп. Както изчупените и ребра, колабиралият и бял дроп не се виждал на рентгеновата снимка за разлика от щупените и ребра, той можел да я убие. Ределмайер оставил настрана щитовидната жлеза и се заел с колабиралия дроп. Сърдечният ритъм на младата жена се нормализирал. На следващия ден излезли официалните изследвания на щитовидната и жлеза. Производството и на хормони било съвършено нормално. Проблемът изобщо не бил в щитовидната жлеза. Това беше класически случай на евристика на представителността, казва Ределмайер. Трябва да си много предпазлив, когато има една проста диагноза, която постоянно изниква в ума ти и обяснява прекрасно всичко наведнъж. Точно тогава трябва да спреш и да провериш мисленето си, не че онова, което първо идва на ум, е винаги погрешно, а по-скоро, че съществуването му в ума ви, ви кара да се чувствате по-сигурни в правилността му, отколкото би трябвало. Внимавайте с онзи тип с делириум в спешното, който има дълга история на алкохолизъм казва Редел Майер, защото ще си кажете, той просто е пиян и ще пропуснете субдуралния хематом. Хирурзите били направили прибързано диагноза на жената, възоснова на медицинската история, без да разгледат базовите вероятности. Както отбелязват още отдавна Канеман и Тверски, човек, който прави предсказание или диагноза, е допустимо да пренебрегне базовите вероятности, само ако е съвършено сигурен, че е прав в болницата а и където и да било, Ределмайер никога не бил съвършено сигурен за нищо и не виждал защо някой друг трябвало да бъде. Ределмайер бил израсъл в Торонто, в същата къща, в която бил отраснал и баща му, Борсов агент. Най-малкото от три момчета, той често се чувствал до някъде глупав, по-големите му братя, като че винаги знаели повече от него и не пропускали да му го покажат. Редел Майер имал и говорен дефект, владяващо заекване, за чиято компенсация никога нямало да престане да работи упорито и мъчително. Когато се обаждал да резервира ресторант, просто казвал, че името му е Дон Ред, заекването му го забавяло при говорене, слабият му правопис го забавял при писане. Тялото му не било кой знае колко добре координирано, до пети клас вече имал нужда от очила за коригиране на зрението. Двете му големи силни страни били умът и темпераментът му. Той винаги бил изключително добър по математика. Обожавал математиката. Умеял също и да я обяснява и другите деца се обръщали към него, когато не можели да разберат какво бил казал учителят. Тук идвала ролята на темперамента му. Той бил почти необичайно внимателен към другите. Още от ранното му детство възрастните били забелязали това у него. Първият му инстинкт при среща с някого бил да се погрижи за този човек. И все пак дори от часовете по математика, където често се случвало да помага на другите ученици, онова, което запазил за себе си, било чувството за собствената си погрешимост. В математиката има правилен отговор и грешен отговор и няма как да замажеш нещата. И грешките понякога са предсказуеми, казва той. Виждаш ги още отдалече да се задават и все пак ги правиш, опитът му от живота като изпълнена с грешки поредица от събития, мислял си той по-късно – може би е било онова, което го направило толкова възприемчив към една невзрачна статия в списание. Сайенс, която любимият му гимназиален учител, господин Флеминг, му дал да прочете в края на 1977 година. Той отнесъл статията от дома си и я прочел същата нощ на бюрото си. Статията се казвала преценката в условия на несигурност, евристики и деформации. Тя била в равна степен позната и странна – какво по дяволите било евристика? Ределмайер бил на 17 години и част от жаргона и му бил непонятен. Но статията описвала три начина, по които хората правили преценки, когато не знаели отговора със сигурност. Имената, които им били дали авторите – репрезентативност, наличност, закотвене – били едновременно чудновати и примамливи. Те придавали на описваното явление усещането за някакво тайно познание. И все пак, онова, което казвали, се сторило на Ределмайер елементарна истина. Главно защото той самият се бил подвел от въпросите, поставени към читателя. Той също бил предположил, че за човека, когато наричали Дик и описвали толкова безлично, било еднакво вероятно да е адвокат или инженер. Макар да бил взет от групата, съставена предимно от адвокати. Той също преценявал различно, когато получавал безполезна информация, отколкото когато не получавал никаква информация. Той също мислял, че в един типичен отказ английска проза имало повече думи, започващи с К, отколкото думи с К на трета позиция, защото думите с К в началото били по-лесни за припомняне. Той също правил само въз основа на описание, предсказания за хората с ниво на сигурност... Което било напълно необосновано. Дори несигурният дон Ределмайер ставал жертва на свръхувереността, а когато трябвало да отгатне бързо произведението 1х2х3х4х5х7х8, видял как и самият той го помислил за по-малко от произведението на 8х7х5х4х3х2х1. Онова, което впечатлило Ределмайер, не била идеята, че хората правят грешки. Разбира се, че хората правят грешки. Особено въздействащото било, че тези грешки били предсказуеми и систематични. Те изглеждали вградени в самата човешка природа. Прочитайки статията в Science, Ределмайер си припомнил всичките онези пъти, когато бил правил в математическите задачи грешка, изглеждаща очевидна в ретроспекция, защото тя била толкова подобна на другите грешки, правени от него и останалите. Един пасаж особено се забил в съзнанието му. Часта с онова нещо, което авторите наричали на личност. Там се говорило за ролята на въображението в човешката грешка. Човек оценява риска, свързан, например, с една авантюристична експедиция, като си въобразява непредвидените обстоятелства, с които експедицията не е подготвена да се справи, пише ли авторите. Ако много такива трудности бъдат изобразени живо, Експедицията може да започне да изглежда изключително опасна, макар че лекотата, с която човек си въобразява злополуките, може да не отразява тяхната действителна вероятност. И обратно, рискът, свързан с някакво начинание, може да бъде силно подценен, ако някои възможни опасности или са трудно представими, или просто не идват на ум. Тук не ставало въпрос само за това колко думи в английския започвали с буквата К. Тук ставало въпрос за живот и смърт. Тази статия беше за мен по-завладяваща от филм, казва Ределмайер. А аз обичам филмите. Ределмайер никога не бил чувал за авторите – Даниел К. Неман и Амо Стверски, макар че в края на страницата пише Ло, че са членове на факултета по психология към Еврейския университет в Яросалим. За него по-важното било, че и по-големите му братя не били чували за тях. Аха, най-после аз знам нещо повече от братята ми. Помислил си той. Канеман и Тверски предлагали нещо като поверителен поглед към акта на мисленето. Прочитът на тяхната статия бил като надниква не зад завесата на фокусника. За Редел Майер не било особено трудно да измисли какво искал да прави с живота си. Като малък се бил влюбил в лекарите по телевизията, Ленард, Маккой от Стар Трек и особено Хокай Пирс от военно-полева болница. Искаше ми се някак си да бъда герой, казва той. Никога нямаше да се отлича в спорта. Никога нямаше да се отлича в политиката. Никога нямаше да успея в киното. Медицината беше пътят. Начинът да имам наистина героичен живот, влечението му било толкова силно, че кандидатствал в медицинско училище на 19 години, през втората си година в колежа. Малко след 20-тия си рожден ден, вече следвал за лекар в университета на Торонто. И там започнали проблемите – преподавателите нямали много общо с Ленард, Маккой или Хокай Пирс. Много от тях били самолюбиви и дори малко помпозни. Нещо в тях и в онова, което говорили, навяло на Майер бунтарски мисли. Още в началото в медицинското училище срещам сумати и преподаватели, говорещи неща, които са погрешни, припомня си той. Аз не смея да кажа нищо, те повтаряли обичайни суеверия, сякаш са вечни истини. Лошите неща вървят по три, специалисти от различни области на медицината, изправени пред едно и също заболяване, предлагали противоречащи си диагнози. Професорът му по урология обяснявал на студентите, че кръвта, форината говорила за висока вероятност за рак на бъбреците, докато професорът му по нефрология твърдял, че кръвта в урината показвала висока вероятност за гломерулонефрит – възпаление на бъбреците. И двамата проявяваха прекалена увереност, възоснова на своя опит като експерти, казва Редълмайер, като и двамата виждали най-вече онова, което били подготвени да виждат. Проблемът не бил в онова, което знаели или не знаели, а в потребността им от сигурност или поне от привидност на сигурност. Застанали до слайд проектора, много от тях не толкова преподавали, колкото проповядвали. Имаше една обща нагласа на арогантност, казва Ределмайер. Какво искаш да кажеш? Как така не си дал стероиди? Според Ределмайер самата идея, че в медицината има голяма доза несигурност, оставала в значителна степен непризната от авторитетите.